Сенка Стойчева. Новото лечителско изкуство. Книгата може да послужи като отправна точка, средство за сверяване на часовника не само на лечителите, но и на всеки, който има смелостта да навлезе навътре в себе си, поемайки отговорност за собственото си здраве. Въведение. Уважаеми читателю. Системата за диагностика и лечение, която споделям с теб в тази книга, не е само мое лично достижение или откритие. В основата й са залегнали цялостният подход към заболяванията, изложен от учителя Джоал и Бетеца в книгата му «Езотерично лечение», както и знанието и опитът на много духовни лечители, психотерапевти и лекари, споделени в издадени от тях книги. Всички те спомогнаха да затвърдя за себе си нещо, което дълбоко в душата си винаги съм знаела – че човекът не е просто физическо тяло. Дълбокото ми убеждение е, че това тяло, което заслужава както нашите грижи и внимание, така и нашето уважение, е един прекрасен, добре организиран и будещ възхищение и инструмент за проявление на душата в това физическо измерение. Разглеждайки човека като единство от дух, душа и разум, проявени в обвивката, наречена физическо тяло, всеки лечител би бил способен да помогне пълноценно на пациентите си. Не би следвало да отделяме едната част от останалите, така както за жалост към този момент подхождат съвременната медицина, а и мнозина от енергийните лечители. Ние сме многоизмерни космически същества и винаги към всяко заболяване трябва да подхождаме именно от тази отправна позиция. В самото начало на книгата ви предлагам да спрете вниманието си върху структурата от въпроси, на базата на които провеждам своите консултации и избирам формата и начина за лечение. Ще видите, че са обхванати в групи от въпроси всички наши аспекти. Въпреки, че на първо място започвам с диагностициране на физическото тяло, в работата си винаги се ръководя от принципа, че то е само следствие на вътрешни и невидими за нас процеси. Следователно, причините за голяма част от заболяванията, от които днес страда съвременният човек, трябва да се търсят, а след като бъдат открити, и да се лекуват в по-фините ни тела в подсъзнанието, дори и в душата ни. Основният принцип, залегнал в метода ми, е, че духът обославя формата. Казано по друг начин, какъвто и метод за диагностика и лечение да прилагаме, винаги трябва да се ръководим от едно основно правило – да търсим първопричините за конкретното заболяване в по-фините ни тела и след като сме ги открили, да приложим този подход който им съответства, за да бъдат те неутрализирани. За мен това е правило номер едно, към което се придържам и до днес. Моето дълбоко убеждение е, че формулираните от тибетеца, закони на лечителството и произлизащите от тях правила на лечителя би следвало да бъдат изучени и съблюдавани от всички нас, които сме се нагърбили с отговорността за изцелението на друго човешко същество. Именно те са стабилният и непоклатим фундамент който би ни дал увереност, че помагаме на пациентите си на всички нива, внимателно и задълбочено изучавайки този лечителски подход, който тибетеца нарича новото лечителско изкуство, стигнах до заключението, че за да се посвети на лечителството, лечителят би следвало да се запаси с огромно търпение и постоянство, да бъде готов да въведе в ума си принципно нови за него понятия и термини, старателно да изучи строежа на човека конкретно неговите фини тела, да привикне да възприема както себе си, така и пациента не само като физическо, но и като духовно същество и най-вече да е състрадателен и любящ сътрудник и помощник на страдащия си събрат. Самата система, която предлагам на вниманието ви, претърпя значително развитие, следвайки моето собствено, натрупвайки нови знания, постепенно добавях и нови опорни точки в структурата й, като към този момент Смятам, че прилагането й дава достатъчно ясна картина за състоянието на пациента, за да може да се избере, а след това и да се приложи подходящото лечение, водещо до изцеление не само на физическото тяло, но и на душата му. Не е за пренебрегване и съществената подробност, че за пълноценно прилагане на тази система е необходимо лечителят да е развил способността си. Да получава информация по свръхсетивен път. Логично следва, че доколкото е развит духовно лечителят, до толкова от високо, може да черпи информация за своите пациенти. Не е възможно той да има достъп само до менталните нива, например, функционирайки там свободно и съзнателно, а да е способен да види проблем, чиято причина е назад в минало съществуване, тъй като информацията за това е записана в по-висшите ни енергийни структури тела. Изрично държа да подчертая, че аз не съм активно практикуващ лечител, нямам кабинет и не приемам пациенти ежедневно. Натрупаният опит, който споделям с вас, е в резултат от диагностициране и лечение на мои приятели, познати и непознати, потърсили помощта ми в продължение на последните десетина години. Няма да скривам от вас, че преди време бях обзета от желанието да се отдам изцяло и само на тази дейност, но постепенно разбрах, че методът ми все още не е широко и повсеместно приложим. Причината за това е, че за да се постигне пълно изцеление е необходимо активното и съзнателно сътрудничество на самия болен, комуто аз се явявам просто помощник, който да му посочи първопричините за неговото страдание и да му подскаже пътищата по които да достигне до самия себе си, за да се умее да трансформира наклонностите или навиците си в техните противоположности. На този етап от развитието ни повечето от нас все още не са достигнали до това ниво на самоосъзнаване, за да са готови да тръгнат по трудния и болезнен път навътре към сърцевината си. С натрупването на опит в работата си с хора, с различни здравословни или от друго естество, проблеми си изненада установих и още нещо – което в началото безкрайно ме удиви и възхити. Възможно е да ви прозвучи странно, но аз се убедих лично в това. При мен се озоваваха, понякога по доста любопитни и наглед, невероятни пътища. Точно хора, на които можех именно аз да помогна. Навярно споделяте възгледа ми, че няма универсални лечители, че за всеки болен е предопределен конкретен лечител, който да доведе лечебния процес до успешен завършек. За себе си се убедих в прецизността, с която там някъде във висшите нива незнайно какъв механизъм създаваше невидими пътечки, по които един към друг вървяхме лечител и пациент. С две думи, хората, на които действително мога да помогна, се озовават при мен и без да работя ежедневно в кабинет, където всеки може да ме намери. Вярно е, че имаше известен период, през който като водеща на телевизионното предаване «Интуитивното» в ефирна телевизия «Казанлък» добих известна популярност в града ни. В резултат от тази слава към мен се втурнаха доста хора, като за съжаление повечето бяха така наречените пасивни пациенти, т.е. хора, търсещи помощ отвън, без тяхно участие в лечебния процес. Мнозина от тях не правеха разлика между лечител и гадател, и въпреки, че предаването имаше информационно-образователен характер, без телефон в ефир, смятаха, че в града се е появила нова гледачка. За моя голямо облегчение, потокът от хора, свикнали да задават неопределения въпрос «кажете ми нещо за здравето», постепенно секна. Но този епизод от живота ми нагледно ми показа липсата на информираност на значителна част от обществото ни по темите, касаещи езотеричното лечение, Възможностите на сензитивите и методите, с които си служат духовните лечители. Това е и една от причините, които ме мотивираха да напиша тази книга. Не съм сигурна дали методът ми е приложим в своята цялост и пълнота от други лечители, тъй като структурата от въпроси, на която базирам диагностиките си, е пригоден за моите знания и възможности да навлизам в енергийните структури и измерения. Въпреки това се надявам, че той може да послужи като отправна точка. Средство за сверяване на часовника не само на лечителите, а и на всеки, който има смелостта да навлезе навътре в себе си, поемайки отговорност за собственото си здравословно и психоемоционално и душевно състояние. Първа част диагностика. Що е пси-диагностика и духовно лечение? През последните години хората, които се обръщат към мен за консултация, а и читателите на първата ми книга Сребърната нишка, Започнаха все по-често да ми задават въпросите: какво лекувате или с какво се занимавате? Тези в същината си основателни въпроси ме изправиха пред неподозирана трудност. Така можех с кратка формулировка и да представя себе си и да обясня на човек, който и понятие си няма от езотерика, по какъв начин, с какви способи получавам информация за здравословното, психоемоционалното и душевното му състояние а в крайна сметка за всичко, което ме интересува и има пряка връзка с проблема му. Трябва да ви призная, че и до ден днешен се чувствам затруднена да дам кратко определение на диагностичния си метод, както и на уменията си в областта на лечителството. А и в интерес на истината, на мен самата такова не ми е необходимо. Но в този материален свят, където словото е основната ни форма за общуване, все пак се налага да даваме имена и определения на предмети, Същества и явления от заобикалящата ни действителност. Когато преди няколко години, посредством статиите си и консултирането на хора с различни проблеми, обявих за съществуването си в града ни, най-честият въпрос, който започнах да чувам, беше: Вие екстрасенс ли сте? Въпреки широкото използване на титлата Екстрасенс и още по-претенциозната МАК, аз лично избягвам да я употребявам, тъй като през последните десетина години тя почти се обесцени и загуби истинското си значение. Освен това, по разнородни причини, в нашата страна доста ограничиха използването й, назовавайки с нея най-вече лечителите и гадателите. А на всички ни е добре известно как мнозина от тях, злоупотребявайки с дарбите и възможностите си и поставяйки на преден план користолюбието си, без да се замислят, подкопаха авторитета на високохуманните и общочовешки идеи, чието изразители са много наистина способни, интелигентни и всеотдайни в работата си истински лечители и ясновидци. Като негативен резултат от това обществото ни превърна екстрасенс в нарицателно наименование, с което да назовава предимно псевдолечителите и псевдоясновидците. Почти точният превод на тази чуждица е свръхсетивен човек. Въпреки стремежа си да се изразявам на разбираем български язик, понякога в хода на изложението си, за да избегна повторенията, и аз съм принудена да употребявам чужди за езикани думи. Но в такива случаи предпочитам вместо думата екстрасенс да използвам нейния синоним сензитив. В смисловото значение и на двете думи е човек, който е развил в определена степен финото съответствие на едно или няколко от петте си сетива. Такъв индивид вижда, чува, долавя миризми, усеща докосвания или просто знае, т.е. възприема информация, която за останалите остава недостъпна и скрита. И ето, че стигнахме до един важен момент и след като оточним няколко значими детайла, смятам, ще разберете в дълбочина смисъла на определението духовен лечител. Навярно вече ви е добре известно, че в основата си всеки един от нас е частица, искра от Създателя. А също така, че тази божествена искра е облечена и проявена в множество тела, последното от които е физическото ни тяло именно този най-плътен проводник, опазването на който ни причинява толкова грижи и тревоги, е оборудван с пет сетива, чието предназначение е да ни предават възможно най-пълна и точна информация за заобикалящата ни среда. Тъй като това физическо тяло в действителност е кристализирала и крайна форма на проявление, логично е да заключим, че неговите по-фини прототипи притежават същите или поне подобни сензори. За едва сега навлизащите в тази сложна тематика, това твърдение е просто работна хипотеза, която ще чака своето потвърждение или отхвърляне. За запознатите с нея обаче, това е аксиома, която те изобщо не поставят по съмнение. Аз причислявам себе си към втората група. Колкото по-развит в еволюционен план е конкретният индивид, толкова по-развити са и неговите фини сетива. Нещо повече. Той вече е изградил връзката – посредством която тази свръхсетивна информация да достигне до приемника, т.е. до мозъка. От изключително значение е все повече хора да осъзнаят общовалидната за всички ни истина. Тези способности в латентен вид притежава всеки един от нас, без изключение. Разликата между сензитива и обикновения просто смъртен може да се иллюстрира с много примери от битани. Най-популярният, за който се сещам, е телевизията. Просто си представете пътя на телевизионния сигнал от първоначалния му източник духа, монадата, през телевизионния ретранслатор душата и антената менталното и астралното тяло до телевизора в дома ви физическото тяло. Всички знаем, че дори когато всички тези звена са на лице, ако не е осъществена връзката между тях, то телевизорът ви няма да е нищо повече от една безполезна котия. Но тъй като ще си говорим за причините за заболяванията и начините за отстраняването им, нека отново се върнем към приведената иллюстрация, като за сега отклоним вниманието си от излъчвателя и се конкретизираме върху пътя на сигнала от ретранслатора, душата, до телевизора ви. Спомнете си колко често се случва при неблагоприятни климатични условия изображението и звукът, които възприемаме от екрана, Далеч да се различават по чистота и качество от първообраза им. В приведения пример неблагоприятните условия могат да бъдат отъждествени с кърмичните причини за заболяванията и психоемоционалните ни проблеми. А те до голяма степен не са под наш контрол и не можем пряко да им повлияем. Но за състоянието и настройката на антената и телевизора си сме отговорни единствено ние. И под наш контрол е да направим необходимите подобрения така че да се наслаждаваме на качествено изображение и звук. Затова като първа мярка, не бива да забравяме да свържем с подходящ проводник антената с телевизора и, най-вече, да включим приемника в електрическата мрежа. Надявам се тази опростена иллюстрация ви е помогнала да разберете, че свръхсетивният човек, било той лечител, писател, художник, композитор или който и да е друг, е този, който в резултат на собствените си усилия е успял да изпълни всички необходими условия, за да може да гледа качествена телевизия. Телевизионният сигнал, божествената енергия, постоянно се излъчва в пространството. Идеята, заложена от Създателя, е на определен етап от еволюцията ни, всички ние да сме способни да осъществим успешна и качествена връзка с този източник. Всеки от нас, без изключение, е оборудван с необходимите компоненти и постепенно всички до един но всеки според предпочитанията и възможностите си ще се включим пълноценно в глобалната мрежа. Рано или късно всеки един от обитателите на тази планета ще развие своите фини сетива. Друг е обаче въпросът дали ще ги използват точно в областта на лечителството. Ето защо е ненужно и безполезно да ставаме жертва на чувството си за малоценност и на склонността си да си издигаме комири, дори и там, където те изобщо не съществуват. Дарбата на един лечител или ясновидец не е по-божествена от тази на един талантлив художник, например. Сензитивите са хора като вас и мен, които, разгръщайки малко по-рано потенциала, който е заложен във всеки един от нас, са избрали публичността, поемайки по този начин, всеки в своята област, потрънливия път на първите лястовици. Тяхната мисия се състои в това не само да помагат на другите да постигнат изцеление, но и да демонстрират все по-активно божествените ни заложби. Една от многото положителни страни на тяхната публична дейност е постепенната подготовка на масовото съзнание да възприеме тези наши способности като реално съществуващи. Наличието на такива хора, които по свръхсетивен път се умяват да поставят удивително точни диагнози, да разчитат минали събития или да предричат бъдещи такива, все някога ще сломи пословичното опорство на твърдите материалисти от всички сфери на вече утвърдената наука. Ако ли не, то младите хора с разкрепостени и отворени умове, които вече заемат своите места в редиците на физиците, астрономите, медиците и така нататък ще им протегнат ръка за сътрудничество и съвместна работа. И все пак Земята се върти, нали, и така изправена пред необходимостта да дам определение на дейността си и на самата себе си, Дълго търсих кратка и максимално близка формулировка, докато най-накрая се спрях на пси-диагностик и духовен лечител. От всички познати ми до този момент определения сметнах, че именно те в оптимална степен се доближават по смисъл до интересите и уменията ми. Ето защо в самото начало на тази книга, за да избегна недоразуменията, които биха проистекли от различното им тълкование, искам да поясня смисъла, който аз влагам в тях, като уточня според мен главното – те не са синоними, въпреки че между тях съществува дълбока връзка. Нека да си припомним, че сайки в превод от гръцки означава душа, от което следва, че буквалният превод на псидиагностиката е душевна диагностика. Но същинският смислов превод е диагностициране на нежив или жив обект посредством свръхсетивни психични методи. По моите разбирания псидиагностик е всеки един човек който за да получи необходимата му и търсена от него информация, касаеща здравословното състояние на някого, използва фините си, така наречения свръхсетива. Пренасенето на тази информация до физическия ни мозък и будното ни съзнание, за да можем да я интерпретираме, анализираме и обобщим, се извършва посредством психичната, душевната енергия, чийто потенциал е различен за всеки отделен индивид. Колкото по-развита е една душа, Колкото по-разширено е съзнанието на личността, чрез която тя се проявява, толкова по-точна и пълна е получената информация. За нейната правилна и изчерпателна интерпретация обаче на лечителя му е необходимо и задълбочено познание в много други области анатомия, физиология, психология, както и езотерични познания за фините ни тела и чакрите взаимодействието между тях. Както и много други. Въпреки че в следващите глави ще се спра възможно най-подробно на тези въпроси, още в началото искам да уточня моята позиция. Дълбоко съм убедена, че когато една напреднала душа се насочи към лечителството, то това е една от нейните форми на служене в полза на човечеството. С незначителни изключения, почти всеки един истински духовен лечител има за основа на трупан в тази област опит в предишни свои животи. Разширеното му съзнание му позволява да черпи от този свой предишен опит всякаква необходима му за конкретния случай информация. А когато с тази нелека и отговорна задача се е нагърбил човек, чиято душа е приела трето посвещение, то тази степен на развитие му предоставя възможност, в случай на нужда, да черпи вдъхновение, знание и енергия от общата съкровищница на духовната иерархия. Казано по друг начин, той има много по-свободен достъп до информация, касаеща различни области на човешкото познание, която може да ползва, интуитивно насочвайки към нея вниманието си. Може би след всичко казано до тук, вече е време да изложа собственото си тълкование за словосъчетанието «духовен лечител». Определям себе си като такава, имайки предвид два основни аспекта. На първо място – защото сега вече съм абсолютно убедена, че по какъвто и начин, с каквито и методи да си служа в процеса на лечението, основният мотив, който ме движи напред, е да помагам на душата на пациента да възстанови нарушената или затруднената си връзка с личността в въплъщение. А на второ, за да мога да диагностицирам, а след това и да лекувам когото и да било. Аз използвам психичната, душевната си енергия и черпя сили и вдъхновение от собствената си душа. Намирам за уместно именно тук да си помогна с цитат от книгата Езотерично лечение на учителя Джоал Кхул Тибетеца. Посветените във вечната мъдрост са по необходимост и лечители, макар че не всички са в състояние да лекуват физическото тяло. Това е така, защото те стават проводници на духовната енергия, вярвам, Сами разбирате, че всеки един лечител, каквото и да мисли за себе си и за дейността си, е преди всичко проводник на Божествената енергия, помощник и сътрудник на своя събрат. Той е човек, поставил се в служба на човечеството по най-добрия начин, на който е способен. И нищо повече. Христос е казвал: Не съм аз този, който върши делата а Отец ми, който живее в мен, ако всички ние, които сме се посветили на лечението на душите и телата на страдащите си събратя, постоянно държим в ума и сърцето си тези слова. Това ще ни опази от коварния капан на неоправданата гордост и самомнението. Не съм аз този, който върши делата. Как се насочих към лечителството? Преди да започна да излагам в детайли моят лечителски метод, ми се иска да уточня няколко неща, които според мен – са от първостепенно значение. На първо място, въпреки че бегло го споменах в началото на книгата, заявявам, че знанията и уменията си в областта на диагностиката и лечителството в значителна степен дължа на учителя Джоал Бетеца. За тези от вас, които не са запознати с книгите му, записани под неговата телепатична диктовка от Алис Бейли, накратко ще споменат, че фундаменталните езотерични познания, изложени в тях, освен в древни писмени източници, могат да бъдат намерени в разбулената изида, Тайната доктрина и Флаконичната информа в поредицата Агни йога, а също в учението на антропософите, розенкройцерите и на Петър Дънов учителя. По негови твърдения, освен тази си дейност, тибетеца работи със свои собствени методи, включващи и телепатично обучение, с големи лечителски групи, както и с учени и медици по цял свят. Неговата работа в тази посока. Отново по неговите думи се състои в даването на идеи и насоки в тези области. Много просветлени хора по цялата планета, работейки под неговото телепатично ръководство, постепенно изграждат основите на медицината на третото хилядолетие и на ерата на водолея. През този предстоящ етап от развитието ни, който ще е белязан от духа на обединението и синтеза, Тайната наука постепенно ще намери външен израз и признание под формата на синтез между върховите достижения на науката, философията и религията. Аналогична форма ще приеме и новото лечителско изкуство, което ще представлява синтез от авангардните достижения на науката, медицината, психологията и езотеричното лечение. Но за да се постигне този синтез, е необходимо учени, медици, психолози и духовни лечители да намерят път един към друг, да изгладят противоречията помежду си, да разширят гледните си точки и да обединят усилията си под общия мотив пълно изцеление на всички нива на всеки един от пациентите. А тази цел те могат да постигнат единствено, ако паралелно бъдат лекувани душата, психиката и тялото на страдащите. Смея да твърдя, че методът ми за диагностика и лечение, на който се базира и цялостният ми подход към всеки мой пациент, въпреки че е все още несъвършен и подлежи на развитие, изразява в голяма степен именно основните идеи на медицината на бъдещето. Надявам се, че в процеса на излагането му в тази книга ще се умея да защитя това свое твърдение лично преживяване. Великден, 1996 година. Удивително е как тогава, когато настъпи моментът да открием, че носим в себе си вълшебния ключ към тайните зали на мъдростта, душата ни тихо и деликатно ни подсказва правилната посока, в която да го потърсим. И тогава, внезапно пред нас, като ослепителна мълния проблясва с нищо несравнимата светлина на божествената искра, която носим в себе си, осветява живота ни и ни повежда по отредения ни път. Веднъж стъпили на него, вече нищо не може трайно да ни отклони от избраната от нас посока. Нищо, освен собствената ни свободна воля и личният ни избор, случи се през ранната пролет на 1996 година. Без видими причини започнах да потъвам във все по-дълбока депресия. Изгубих интерес към живота, всичко ми беше безразлично, нищо от това, което до този момент ме радваше и развличаше, вече не представляваше интерес за мен. Животът изгуби вкуса и очарованието си. Тогава имах усещането, че се намирам на дъното на дълбока яма, абсолютно сама. А около мен има само непрогледен мрак. Чувствах се изпълнена с дълбока скръп, по нещо изгубено, а какво точно? Нямах никаква представа. Ако в този момент някой ми беше казал, че ми остават броени дни живот, щях да приема тази вест с пълно безразличие. Не изпитвах влечение нито към живота, нито към смъртта. Бях и не бях в това измерение, нито жива, нито мъртва. Въпреки, че и до днес от време на време изпадам в това, вече ми познато, състояние на духовна безтегловност, а сега вече имам и разумно обяснение за неговия происход, силата на влиянието му от онази, далечна пролет, върху целия ми сегашен живот беше и си остава несравнима дойде Великден. Знаех, че на празничната вечерна литургия е почти невъзможно да се влезе в претъпканата с богомолци църква на Девическия манастир, в чиято непосредствена близост се намира думът ми. Затова в късния следобед влязох в почти празния храм, купих си свещ, запалих я и, вместо да я оставя на свещника пред ултара, както обикновено, се изправих пред голямото изображение на Христос на самия иконостас. Нямах в сърцето си никаква конкретна молба, нищо не исках. От нищо не се нуждаех в този момент. Това, което беше потребно на душата ми, не беше от този свят. Но тогава все още не го съзнавах. Сълзите ми рукнаха сами, стоях с гръб към малцината присъстващи, лице в лице с одименото и по излющено изображение на Спасителя и единственият безмълвен вопъл, който дойде от дълбините на душата ми тогава, беше «Господи, посочи ми пътя към светлината». Трябваше да изминат няколко месеца, преди да дойде ответът на тази моя простичка молитва. Нужни ми бяха обаче и месеци след това, за да узная кои бяха истинските причини за онова мъчително състояние. А години по-късно, по един не по-малко болезнен начин, си спомних, а по-късно и осъзнах защо именно в навечерието на Великден отправих този зов. В началото на есента, през същата тази знаменателна за мен година, в една малка антикварна книжарница попаднах на тайното учение от Богомил Райнов. Едва по-късно разбрах, защо първата сериозна книга в тази област, към която незримите ми водачи ме насочиха, беше именно това скромно и окъсано томче. Именно благодарение на тази случайност, ми беше спестено лутането по обиколни, спрямо главния и избран от душата ми път, пътеки. Не беше и случайно съвпадение фактът, че и следващите книги, които си купих от същата книжарничка, са принадлежали на един и същ човек. Невидимият магнит, който не е само аз, а и всеки един от вас носи в себе си, откликна на мощния притегателен импулс, излъчен от душата ми. Вслушвайки се в безмълвното и любящо напътствие, както и в това на учителя си, неосетно за самата себе си, аз поех по отредения ми път. Този рязък за вой в живота ми първоначално разтърси не само мен, но и семейството ми и най-близките ми приятели. Най-неочаквано, не само за тях, но и за самата себе си, аз загърбих всичките си предишни занимания и светски забавления и се посветих на самообразоването си. В рамките на няколко месеца през ръцете, очите и ума ми, но най-вече през сърцето ми, премина огромен обем езотерична литература. И удивителното беше, че с малки изключения, които като че ли бяха пробен камък за искреността на стремежа ми. Почти не загубих време и енергия да чета и изучавам странични и ненужни ми на този етап книги. Година по-късно, изненадващо за самата себе си, водена от нов неодържим импулс, аз насочих вниманието си към лечителството. Паралелно вървяха както интелектуалното ми самообучение, така и телепатичното ми обучение в тази област. По време на сън, а също и практическият ми опит. Този безценен опит постепенно, но недвусмислено потвърждаваше истинността на вече прочетеното и наученото. А разказите на хората, които идваха при мен с болките и тревогите си, ми помогнаха да прозра простата и очевидна, гледана от сегашната ми позиция, истина. Най-после се умях да видя скрития смисъл на болката и трудностите, които преживях. Трябваше тогава да преживея този трудно подлежащ на описание душевен катарзис. Трябваше да се озова в онзи непрогледен мрак, за да мога да видя единствения път, който да ме изведе оттам. Защо обаче до онзи момент не го бях съзряла? Защото пред мен имаше и други пътища и пътеки. По-леки, по-приятни, добре познати ми и отъпкани. Но нито един от тях не водеше към целта, която душата ми беше избрала. Онзи единствено правилен, верен път беше стръмен и труден. Може би до тогава наистина не съм била готова да поема по него. И като си припомня през какво преминах по-късно, нищо чудно, че подсъзнателно се боях да направя първата крачка. Още си спомням как изглеждах тогава. Приличах на човек, който въпреки че е отличен пловец, изпитва неистов страх от водата. Е, тогава някой просто ме бутна в нея и аз заплувах. В относително кратък срок си припомних това старо умение, освободих се от липсата на самоувереност и от страха си, за да мога с цялата си душа да му се насладя. Само нези от вас, които вече са изпитали нещо подобно, разбират в пълна степен какво имам предвид. А останалите, те рано или късно ще преживеят своето повторно раждане. Най-вероятно, по-различен, но дълбоко в същината си, сходен начин. Сега вече съм напълно убедена в това. В началото на моя път на духовен лечител, все още не знаех защо се насочих именно към този лечителски подход, предложен на вниманието ни от тибетеца. Едва по-късно осъзнах, че учителят избира ученика, а не обратното. Това, което се изискваше от мен, бе просто да следвам пътя си и да си дам време резултатите от работата ми в тази област да потвърдят или отхвърлят – правилността на избора ми. Сега вече вярвам безрезервно на този учител, тъй като почти всяко едно от неговите твърдения, изложени в книгата му езотерично лечение, намери своето категорично и недвусмислено потвърждение в процеса на работата ми с моите пациенти, както и в резултатите от лечението. Като казвам «почти всяко», имам предвид, че някои от тези постулати не подлежат на практическа проверка от моя страна по простата причина, че самата аз не съм развита до степен да направя нужните съпоставки и окончателните си изводи. Отговорно съзнавам, че не е само аз, но и всички лечители и медици, които под една или друга форма вече работят с тези методи, едва сега полагаме основите на бъдещата медицина. Моите, а вероятно и техните твърдения, все още не подлежат на пряко изследване и доказване от страна на ортодоксалната медицина и на науката въобще. Причината е в това че науката все още не разполага с утвърдени методи да проучва и експериментално да изследва тези твърдения, до които може на този етап да се достигне само по свръхсетивни пътища. Казано с други думи, тъй като все още официално не са изнамерени научни способи за изследване на фините ни тела и на енергийните центрове, чакрите, науката лаконично отсича е пък такова животно нема. И по този начин не само затваря, но и залоства вратите за тези, които биха се осмелили да твърдят обратното. Обедена съм обаче, че препречвайки, за кой ли пореден път, пътя, по който вече е устремено човечеството, най-твърдите и закостенели привърженици, и защитници на старото рискуват да бъдат пометени от напиращите да навлязат в новите необятни простори на познанието. Вярно е, че по пътя на утвърждаването на този нов лечителски подход, никой от прилагащите го не е застрахован от грешки и временни провали. Но такива рискове са съществували и все още съществуват във всички нови сфери на познанието, в които човечеството едва сега прави опити да проникне. Ако се обърнем назад към историята ни, ще видим, че всяко ново откритие, в която и да било област на науката, винаги е срещало съпротивата и догматичното в основата си отрицание на големи групи и общности. В този смисъл сме длъжни да признаем, че именно идеализмът, себеотрицанието и вярата им в самите себе си са помагали на новаторите да устояват на хулите и преследванията, за да успеят да защитят и прокарат своите прозрения и идеи. Иска ми се да вярвам обаче, че човечеството вече е направило голяма крачка напред, като постепенно се е освободило от предразсъдъците и склонността си към инерция и застой. Преодоляването на тази наша обща склонност е и спасението ни в този изключително динамичен и труден етап от развитието ни. Дано наистина да сме помадрели до степен на момента да се учим от грешките си, защото време за губене няма. Вероятно всеки от вас поне веднъж в живота си се е изправил пред необходимостта да разясни на свой събеседник нещо, което на него му е добре известно, но за което слушателят му си няма почти никаква представа. Достатъчно е да си припомните как сте търсили най-подходящ начин да отговорите на някой от многобройните въпроси на детето си, за зачеването и раждането, например, за да разберете какво имам предвид. Когато започнах да пиша тази книга, Осъзнах, че съм изправена пред необходимостта да намеря най-достъпен начин, по който да изложа своя лечителски метод. Намерението ми е споделеното с вас да намери пряко приложение в живота ви, да ви помогне да откриете свой собствен подход, посредством който да разрешавате по-дребните си здравословни и психоемоционални проблеми. И дано не ви прозвучи високопарно, да ви подтикне да потърсите и намерите самите себе си. Защото срещите ми с различни хора, с техните заболявания, и емоционални проблеми ме убеди в едно. Голяма част от нас наистина не познават самите себе си. Преди срещата им с мен, преобладаващ процент от пациентите ми не бяха се замисляли за духовните си потребности и за начините по които могат да ги удовлетворят. Пресумна им беше минавало, че житейските им неудачи и семейните им проблеми в основата си се дължат на системно пренебрегване, именно назована душата им. Казано е в Светото писание. Не само с хляб се живее душата ни също се нуждае от храна. И когато улиса ни в делничните си грижи, забравим за тази нейна потребност, тя най-неочаквано ни го припомня. В началото тихият и шепот достига до нас под формата на емоционален дискомфорт, чувство за неудовлетвореност, липса на жизнен тонус. Ако обаче не успеем да разшифроваме това деликатно послание, следват по-настойчиви призиви. Физическото ни тяло се разболява тогава най сетне не проумяваме, че от здравето по-голямо богатство няма. И тръгваме по лекари, билкари и лечители. А в действителност поемаме по трудния и непознат ни до този момент път към самите себе си. Първият ми пациент, колкото и е изненадващо да ви прозвучи, моят път на духовен лечител най-напред ме отведе до самата мен. Защото подчинявайки се на импулса на душата си, която ме поведе по него, аз постепенно открих както свои нови дарби и заложби, така и скрити рани и слабости. През късната пролет на 1997 година брат ми получи тежък инфаркт. Няколко месеца преди това, кой знае защо, аз бях започнала да изучавам основните принципи на радиестезията. Когато Снахами ме осведоми по телефона от Силистра какво е състоянието му, аз вече работех доста добре с Махало. До този момент обаче го използвах за дребни и несъществени, от сегашната ми гледна точка, неща. В желанието си да помогна доколкото мога, реших да използвам това свое ново умение. Подготвих си списък от около 20 на въпроса, касаещи състоянието на брат ми и мечка страх, мене не, започнах да ги задавам, записвайки отговорите на един лист. Връзката ми с обекта беше една неотдавнашна негова снимка, която бях помолила да ми изпратят. Едва година по-късно си дадох сметка, че тази моя първа диагностика беше на базата на изключително важни и съществени за състоянието на първия ми пациент въпроси. Списъкът включваше състоянието на чакрите. Четвърта и пета бяха блокирани. Радиус на аурата и дължина на вълната. Тези енергийни параметри тогава бяха критично ниски. Степен на запушване на кръвоносните съдове. В проценти. Необходимост или не. От хирургическа намеса. Липса или недостиг на витамини, минерали и клетъчни соли. Срок за възстановяване и още някои, които не бяха от толкова голямо значение. Любопитното е, че тогава установих остър недостиг на калии и едва по-късно научих от какво голямо значение е той за съкръщенията на сърдечния мускул. Може би обърнахте внимание, че първият въпрос, който зададох. Касаеше състоянието на енергийните центрове, чакрите. Тогава не му отдадох кой знае какво значение, но по-късно, удивена, разбрах, че това изобщо не беше случайно. И до ден днешен моят метод се основава именно на тази форма на диагностика. И още с първия случай аз стартирах с него. Защо и как на тези въпроси ще се спра по-подробно на друго място в книгата. Няколко седмици след това си взех отпуск и заминах за Силистра. Престоях там около две седмици. През това време почти всеки ден следях състоянието на брат ми. Без да пренебрегваме предписаното му от лекарите медикаментозно лечение, по мое предложение за деблокиране на чакрите, приложихме и цветотерапия. Този прост метод, от който по-късно се отказах, тъй като открих по-ефективни способи, се състои в следното. На слънце се оставя за един ден чаша вода, покрита с цветен филтър в цвят съответстващ на цвета на блокираната чакра. В случая, зелен и син, колко дни е необходимо да се прилага, определих отново с помощта на махалото. Ден след ден измерванията ми отчитаха видимо подобрение. Запушването на кръвоносните съдове постепенно намаляваше. Както вече споменах, аз го измервах с примерна диаграма в проценти, а направената по-късно цветна снимка изцяло потвърди тези мои измервания. Прогнозата ми за цялостното му състояние беше, че не е необходима операция и че окончателно възстановяване може да се очаква след една година. Точно така и стана, за моя най-голяма изненада и радост. Точно в този срок брат ми се възстанови напълно, по-настоящем живее и работи в САЩ и се радва на добро здраве и работоспособност. Не зная дали сте в състояние да си представите как се почувствах след тази история. Това е като да се събудите една сутрин да се погледнете в огледалото и внезапно, и най-изненадващо от него, да ви се усмихне ново и непознато лице. Бях разтърсена, объркана, шокирана. Никога до този момент не бях проявявала какъвто и да било интерес към билкарство, лечителство или медицина. Нищо не разбирах от тези неща. Почти нищо от наученото някога в часовете по анатомия не беше останало в главата ми. Първоначално за собствено успокоение си, Казах, че нищо кой знае какво не се е случило. Само, че духът от бутилката вече беше пуснат на свобода. Каквото и да си въобразявах тогава, връщане назад нямаше. Малко след като преодолях първоначалния стрес от наличието на тази неподозирана моя способност, махалото на живота ми ме залюля в другата крайност. В каквато и среда да попаднех, бързах да насоча разговора към темите, които ме бяха завладели, кармата, прераждането, духовните светове почти обсебена от новите си интереси, не успявах да забележа, че вместо да изпиша вежди, рискувах да извадя очи, досаждайки на приятелите и близките системи, от които те не се вълнуваха в същата степен. Докато най-накрая големият ми син ме извади от това състояние, като ми заяви, че съм заприличала на екзалтирана и вманячена сектантка. Забележката му ми подейства, както плесницата на изпаднал в истерия човек. Отрезви ме и ме принуди да намаля темпото, и да се замисля. По-късно, вече с усмивка към самата себе си, назовах тогавашното си състояние синдром на начинаещия. Успокоителното за мен беше, че хората, интересуващи се от тези теми, с които по-късно влязох в контакт, споделиха за сходни състояния. След време осъзнах, че първият пряк контакт, който осъществяваме с душата си и духовните реалности, въздейства на всеки от нас по сходен начин опияняващото му въздействие може да се сравни с първата глътка свеж въздух, поета от човек, който продължително време е престоял в лишено от кислород помещение. Едва възвърнала си равновесието обаче, аз започнах да се питам, защо се прояви тази моя дарба. В едно бях сигурна, а и до днес то си остава мое твърдо убеждение, че такива способности не са единствено за лична употреба. И че трябва да намеря подходящ начин да ги поставя в услуга на останалите. Нетърпелива да намеря приложение на новите си умения, започнах да търся и пътища за това. А и удобните случаи не закъсняха в лицето на мои близки и приятели, с които бях побързала да споделя случилото се. Дали ви е възможно да си представите радостта ми, когато моята диагностика се покриваше с последвалите ги лекарски изследвания и заключения. Не минаха обаче и два месеца, когато съдбата предпазливо ми подсказа, че е време да поспръза малко и да подредя наличните до този момент елементи на пъзела. Вторият ми пациент, случаят с който се бях заела, се оказа доста сериозен. Като последица от травма на шийните прешлени при транспортна злополука съпругата на мой колега и приятел, страдаше на моменти от непоносими болки в тази област. Моето мнение беше, че за конкретното страдание има лек, но лекарите в града ни го отричаха. Тогава аз настоях пациентката ми да се обърне към специалист в София. Обедена бях, че там ще намерят начин да й помогнат. Според мен, медицината можеше да се справи с този проблем. Въпросът беше да се попадне на точния лекар в точното време. Тъй като всичко това изискваше финансови средства, с каквито тези хора не разполагаха, аз се стреснах. Ами ако грешах, едва тогава с пълна сила осъзнах с каква огромна отговорност се нагърбвам. Та всеки един човек от тук нататък щеше да ми се доверява, прехвърляйки на моите плещи болката, страха и надеждите си. Имах ли сили да ги нося? Имах ли право да го сторя? Ами кармата? Ако страданието на конкретния човек беше избор на душата му, то с какво право и с какъв кораж дръзвах да се намесвам в живота и съдбата му? Беше време да се спра и да претегля всичко на нови везни. Така и сторих. Внезапно отново изпаднах в онова състояние на духовна безтегловност, за което ви разказах в началото. Този път беше малко по-различно, но не по-малко болезнено. Седмица по-късно взех в ръцете си едно от томчетата на Агни Йога, отворих го на произволна страница и прочетох. По малко чети, повече размишлявай, вярно беше, че през изминалите месеци, че тях като беден студент преди изпити, от чието резултати зависи стипендията му. Но посланието имаше и друг нюанс, и аз го разбрах. Всичко, което до този момент се беше случило с мен, не беше случайно и мимолетно. Пред мен се беше отворила вратата към един нов свят и един нов живот. И след като тъй и тъй бях прекрачила през прага й, Трябваше да погледна сериозно и отговорно на пътя, който се простря пред мен. Сигурно си спомняте сентенцията, че всеки признат в своята област човек дължи успеха и утвърждаването си на 10% талант и 90% труд. Имайки предвид това мъдро твърдение, аз проумях, че за да бъда пълноценен и ефективен лечител, не е достатъчно да съм сензитив от класа. Защото каква ще е ползата от информацията за състоянието на чакрите, фините тела, и така нататък. Ако не се умея да я интерпретирам, обобщя и да достигна до адекватни заключения за цялостното състояние на пациента си, а след това да му предложа и метод за лечение. В този смисъл способността ми да извличам по свръхсетивен път интересуващата ме информация нямаше да бъде от кой знае каква полза, нито за мен, нито за пациентите ми. А и за да я търся, се нуждаех от отправна точка. Ето защо първото нещо, което сторих, бе да си набавя необходимата литература в областта на анатомията, физиологията и психологията, която да ми помогне да се запася с минимална и основна база знания. Когато се заех с изучаването и обаче, почти отчаяна осъзнах, че нямам нито време, нито възможност да навляза в тези науки в дълбочина. Освен това, беше необходимо сериозно и задълбочено да изуча и строежа на фините тела, на чакрите, да се запозная и с много други теми. Едва по-късно се примирих с факта, че не мога, дори и да искам, да придобия медицинско знание, за което един медик отделя минимум 6 години. Амбицията да бъда всеобхватна отстъпи място на смирението и това ми помогна да осмисля в още по-пълна степен нашата взаимозависимост и необходимостта от сътрудничество. На този етап от общочовешкото ни развитие хората посветили се на лечението на телата и душите трябва да научат този изключително важен урок – взаимно уважение, доверие и готовност за съвместна работа. И самата аз също влизах в това число. Встъпителни въпроси, предшестващи диагностиката, след случаите с брат ми и моята позната, които вече ви описах, първото, върху което се замислих, изхождайки от тогавашните си познания, бяха отговорностите, с които се нагърбвах, и евентуалните опасности, които лечителството крие както за лечителя, така и за пациента. Какво се случва в действителност, когато полагам ръце върху болното място и отнемам болката на пациента си? Не поемам ли върху себе си тези негативни енергии? Дали неговото облегчение и изцеление няма да доведе до моето разболяване, доколко намесата ми в живота на даден човек оказва влияние върху собствената ми карма, а из какъв знак е то? Дали ще ми навреди и ще ме направи длъжник на този човек или обратното? Първоначалният ентусиазъм отстъпи място на трезвия размисъл. В резултат първото, което сторих, бе да си съставя система от правила, която и до днес съблюдавам. Въпреки, че сега вече интуитивно усещам дали да се заема с даден случай, винаги започвам консултацията си с най-важния въпрос. Да работя ли с този пациент, отговорът определя дали да продължа или да отпратя пациента. Случвало се е той да е отрицателен. В такава ситуация, Честно си признавам, че по незнайни за мен, причини случаят не е за мен и извинявайки се, отпращам човека. Никога до сега не съм пренебрегвала тази своеобразна забрана. Доста съм размишлявала поради какви причини душата ми отказва да работи с такъв пациент. Хрумвало ми е, че мога да попитам смахалото, влизайки в медитация или по друг начин, но винаги нещо ме е възпирало да го сторя. Натрупаният опит ме е научил, че понякога за нас е по-добре да не знаем отговорите на някои въпроси. Въпреки това, с помощта на логиката достигнах до няколко извода. На първо място, допускам, че се касае за липса на съвместимост между мен и пациента. Не изключвам и възможността, самата аз в момента на измерването да не съм в добра кондиция, да съм изморена и неспособна да се включа в общото информационно поле, или дори болна, без да зная за това. Въпреки, че едно от основните ми правила, към което строго се придържам, е никога да не приемам пациент, ако не съм в добро здравословно и психическо състояние и на мен като на всеки друг ми се случва понякога да не забележа собственото си влошено състояние. В такива случаи обаче автоматично се включва онзи мистичен механизъм, за който вече споменах, и потокът от хора, желаящи консултация, секва. Случвало се е да имаме с някого вече оговорен ден и час, но събуждайки се, да установя, че не се чувствам добре. И докато се чудя дали да се обадя и да отменя консултацията, телефонът вече звъни и човекът, когато очаквам, ми се обажда, за да ми съобщи, че е възпрепятстван да дойде. До този момент процентът на върнатите от мен пациенти поради забрана да ги поема е по-малък от единица. Положителният отговор на първия ми и най-важен за мен въпрос ми позволява да започна работата си. Встъпителните въпроси, с които започвам, са следните. Средна точка пациентът попада в сферата на действието ми. Средна точка изцелението му е съдба. Средна точка разрешено и осъществимо е. Средна точка осъществимо е и активното му сътрудничество. Средна точка за изцелението е достатъчно прилагането на този подход. Средна точка необходима е и консултация с лекар. Както виждате, те са свързани помежду си и взаимно се допълват, но не се препокриват въпреки че изглеждат достатъчно ясни сами по себе си, тук е уместен моят допълнителен коментар. Ако пациентът попада в сферата на действието ми, аз вече знае, че ни предстои съвместна работа. В какво ще се състои тя, става ясно, когато приключа с диагностиката. Тъй като при хора като мен, обикновено се озовават пациенти, преминали през доста лекарски кабинети, без да им бъде поставена точната диагноза и да е приложено успешно лечение, повечето от тях предварително са се отписали. В някои случаи и самите лекари са се произнасили, че заболяването им не подлежи на успешно лечение. Да установя, че изцелението е съдба за такъв човек, означава за мен, че жизненият му път не е в приключващата си фаза и за болестта му има лек. Щом то е не само разрешено от душата му, но и осъществимо, моята задача е да установя правилния подход за постигането му. Тези прибързани, от гледна точка на сегашния ми опит, заключения привлякоха към мен неколци на пациенти, които частично ги опровергаха и ми помогнаха да науча важен, труден и много болезнен урок. Едва след това успях да вникна, надявам се напълно, в твърдението на тибетеца, че не всички духовни лечители са способни да лекуват физическите тела на пациентите си. Изцелението е съдба. Дали обаче се касае за изцеление на душата или на личността във въплъщение, твърдението, че от гледна точка на душата следва не е само да позволим на човек да преживее болест и съпътстващото е емоционално страдание, но и да уважим избора и да се оттегли от тялото посредством процеса, наричан от нас смърт, започна да ми звучи естествено след доста болезнени уроци, получени основно чрез лечителската ми работа. Случаят с Б никога няма да забравя урока. Който научих по време и след лечителската си работа с 25 годишна млада жена, която ще наричам Б. Тя страдаше от левкемия. Когато нейни близки ме помолиха поне да погледна как стоят нещата, Б вече беше преминала няколко курса химиотерапия и току-що за пореден път беше приета по спешност в областната болница. Измерванията си извърших по рождените и данни още същата вечер у дома. От встъпителните въпроси узнах че въпреки диагнозата трябва да поема този случай и че изцелението е съдба. Тогава нямах никаква представа как точно ще го постигна и, честно казано, бях доста стъписана. Чакрите от първа до пета бяха блокирани. Кръвната картина беше отчаиваща. На всичко отгоре, моя приятелка Сензитив, която помолих за мнение, ме съветваше да се откажа, тъй като по нейно виждане жената умираше. Объркана от мнението и което ценях високо, аз се обърнах с гореща молба за помощ към учителите. Интересното беше, че без да съм предприела каквото и да било, само в резултат от контакта на полетата ни по време на измерванията ми, същата вечер състоянието и рязко се подобрило, за голямо удивление на лекарския екип. В интерес на истината, аз бях не по-малко изненадана. На следващия ден ме откараха в болницата и се срещнахме с балично. По това време за деблокиране на засегнатата чакра, все още прилагах цветотерапията, както при брат ми. Така че дадох препоръки на родителите в тази посока и подведена, че изцелението е съдба и е осъществимо, прибързано ги обнадеждих. От този момент започнах ежедневно да следя състоянието и от разстояние, при което установявах постепенно нормализиране на чакрите, на кръвната картина и на общото и състояние. Родителите им извъняха често по телефона, и аз се радвах заедно с тях на видимото и подобрение. Същевременно приятелката ми си изненада установи по нейните си методи, че не знайно как аз съм изправила бъна крака. Друг фактор, който ми даде все по-нарастваща увереност, че чрез мен на това момиче помагат от вътрешните нива, беше неутрализирането на болките й. Всеки път, когато ставаха нетърпими, родителите отчаяно ме молеха по телефона да направя нещо. Повярвайте ми, аз не знаех как да й помогна единственото, което правех, бе през сълзи да отправям поредната си молба към Бог и учителите. След всяка моя гореща молитва бъ се успокояваше, болката изчезваше и тя заспиваше изтощена. Понякога отчаяните родители се обръщаха мислено към мен за помощ и в такива моменти аз чувствах неимоверна загуба на енергия в един от случаите енергийното източване за кратко време почти ми отне зрението. Така или иначе две седмици след първата ни среща състоянието на бъза бележимо се подобри и аз въздъхнах облегчено, вярвайки, че от тук нататък ще е по-лесно. Внезапно обаче нещата се преобърнаха. Настъпи фазата на оттеглянето на душата от тялото. А както знаете при раковите заболявания, тя е съпроводена с неописуема и непоносима болка вкопчени в мен, като в последна надежда, родителите искаха от мен чудо, а аз не можех да сторя нищо повече. Заедно с тях по свой начин и аз повтарях онова изпълнено с болка защо. Защо нещата се развиха по този начин? Казвах си, че ако съм сгрешила с този случай, окончателно ще зарежа лечителството и това беше и косвена закана и форма на протест, отправен към невидимите ми наставници. Смятах се за подведена и дори излъгана от тях. Вярата ми в самата мен се разклати. Дни преди да почине, Б. бе приета в болницата. Почти докато издъхне, родителите й продължаваха отчаяно да ме молят да направя нещо. Смазани и обезумели от скръп по детето си, те не бяха в състояние да разберат, че нищо от никого вече не може да бъде направено и че неволно излишно ме измъчват. В нощта преди да почине, аз сънувах бащата на Б. който кратко ми каза «Цене!» Баси отиде, веднага след като се събудих, се заех да я измеря и имах възможността да наблюдавам косвено оттеглянето на душата й. В 8.30 сутринта тя си замина. Лекарите констатираха смъртта й около 10 часа. Общите ни приятели ми казаха, че на лицето й останала кротка и щастлива усмивка. Отиде си от тук усмихната. Плаках за нея така неотешимо, както не съм плакала за никой друг починал човек. Сега вече разбирам, че в известен смисъл съм плакала и за себе си. Не знам какво ме е свързвало с тази душа, но и днес изпитвам известна скръп и болка, когато си спомня за нея. Моята приятелка Сензитив по-късно сподели с мен, че момичето си е отивало още от момента на запознанството ни. Но че душата му е забавила процеса, за да ми даде възможност да науча важен за лечителската ми работа урок. По нейно мнение, успешно съм издържала сериозен изпит, което ще бъде последвано от развиване на качествено нови мои способности. Не желая да ви отекчавам детайлно с всички изводи, които постепенно в продължение на доста време си направих. Те са от значение най-вече за мен. Трябва да призная обаче, че до голяма степен мнението на приятелката ми се потвърди след време. Месеци след смъртта на Бъ регистрирах рязко нарасналите си възможности да извличам необходимата ми информация и да лекувам с енергия. Получих достъп до структурите, където се съхраняват спомените за миналите ни прераждания. Моля по последното да бъда правилно разбрана. Не казвам, че съм развила способност да чета тези архиви, като Едгар Кейси, например, а че съм в състояние да регистрирам нарушенията в това ниво. Трябваха ми няколко месеца, за да се съвзема от това болезнено преживяване, да се отърси от чувството за провал, да преодолея страха, че може пак да се случи и пак толкова да ме боли и така нататък. Сега ми звучи детинско и наивно, но тогава бях доста ядосана на наставниците си и гневно обявих стачка, отказвайки да работя с пациенти и връщайки всеки желаещ консултация. Въпреки заканата ми повече да не се занимавам с лечителство, аз продължих след време с тази дейност. Разбрах, че трябва да намеря сили да преодолея страховете и опасенията си, да се смиря и да си позволя да греша. Най-важното, което залегна от тогава в практиката ми е, да не давам обещания и надежди на когото и да било, а просто да си свърша работата добросъвестно и отговорно. И толкова, всичко, което преживях, нагледно ми демонстрира на какво са подложени лекарите. Въпреки, че винаги съм ги уважавала и съм им благодарна за служенето им на хората, от тогава съм изпълнена с още по-голямо разбиране и уважение към работата им. Преди да премина през това мъчително и болезнено изпитание, за което ви разказах, Бях убедена, че щом при мен се е озовал човек, когато е позволено да приема като пациент и чието изцеление е съдба, то работата ни следва да приключи с пълното му изцеление. Нужно ми беше доста време, за да се отърся от преживяното и да проумея, че съм преминала през обучение, което може да се нарече урок по безпристрастност. Учителите твърдят, че това е качество, което всеки от нас. Трябва да развие. Безпристрастност не означава бездушие, безразличие и липса на състрадание. То е онова състояние, наричано от психолозите неутралност и касае отношението ни към всеки и всичко от позицията на душата, а не от тази на личното его. Да бъдем безпристрастни означава да не влагаме лично отношение в мислите, преценките, реакциите и действията си. Да вършим това, което смятаме за правилно, по най-добрия начин, на който сме способни. Без да се вълнуваме от реакциите на другите, впечатлението, което създаваме, или от крайния резултат. Сведено до лечителската ми работа, състоянието на безпристрастност ме освободи от амбициозно преследване на незабавни и видими положителни резултати. Вътрешната смиреност и нагласата да бъде твоята воля, а не моята, подкрепени от усещането за душевен мир и хармония след приключването на серията от консултации, за мен са безпогрешен показател. Че съм била наистина безпристрастна. Другият урок, който научих, бе да разширя разбирането си за фразата Изцелението е съдба. Има души, които преди да се въплътят в тяло, избират да научат важен за тях урок, преминавайки през физическото страдание, в някои случаи причинено от нелечима болест, в други от нещастен инцидент, трудова, транспортна или от друго естество злополука. Въпреки вероятността, това, Страдание да причини смъртта на физическото им тяло, планът на душата предвижда и възможността то да спомогне за научаване на урока. Изцелението в такива случаи касае именно нея, душата, и се изразява в частично или пълно осъзнаване на ситуацията, т.е. на причините, довели до страданието. Разбирането на причинно-следствените връзки бива незаличимо запечатано в каузалното тяло под формата на опитност която предпазва душата при следващото прераждане от повтаряне на конкретната грешка, довела до болка и страдание. Сега вече съм спокойна, знаеки, че независимо от видимия ефект от работата ми, положителният резултат от нея е постигнат. Знам, че дори и да не съм успяла да излекувам тялото на някого, във всички случаи съм помогнала на душата му. Вътрешната ми везна безпогрешно и, най-важното, безпристрастно претегля резултатите, и тази преценка ми дава увереност и сили да продължавам да служа на вас и на себе си по най-добрия за мен и за всички ни начин. Дали мога да разчитам на активното сътрудничество на пациента, е от значение за по-нататъчната ми работа по конкретния случай. Ако отговорът на този въпрос е отрицателен, ми става ясно, че или ще се наложи да приложа енергийно лечение, или следва да определя с точност кой е болният орган и да го насоча към специалист. Способността на когото и да било активно да ми сътрудничи по време на съвместната ни работа, косвено ме информира, че той духовно е дорасъл до степен, поне частично, да осъзнае причините за състоянието си. Моята работа в такива случаи е да спомогна за това осъзнаване и да му подскажа нужните корекции, които обаче той лично трябва да извърши било то в начина си на мислене или на реакциите си спрямо случили се вече събития. Отговорите на последните два въпроса от тази група недвусмислено ми показват още в началото дали тази е първата и последна консултация или срещите ни с този пациент ще продължат още известно време. Понякога изтормозени от ходене от лекар на лекар, мнозина стигат до крайно отрицание и загубват вярата си, че в техния случай медицината може да им помогне. Според мен е от голямо значение лечителят да е наясно със собствените си възможности и да е надраснал измамното чувство, че е всезнаещ и всеможещ. Съвременната медицина и избралите медицинската професия заслужават и доверие и уважение. От това, че един или друг лекар не е успял да постави правилната диагноза или адекватното лечение, не следва да си вадим крайни заключения. Всеки от нас прави грешки в работата и ежедневието си, така че да се превръщаме в строги съдници и обвинители е излишно. Смятам, че работата на един духовен лечител не се състои само в това да диагностицира и да лекува пациентите си. Личният пример, както във всяка друга сфера на живота, и тук играе важна роля проявата на толерантност и уважение от страна на лечителите спрямо медиците играе важна положителна роля в подпомагането на по-високото духовно израстване на пациентите им. Това е аспект от тяхната духовна дейност и служене в полза на всички ни. Лечител, който се ръководи от тези общочовешки принципи, никога не би се притеснил да си признае, че не може да помогне на пациента си по друг начин, освен да го насочи към конкретен лекар. За мен лично не е от значение, благодарение на кого ще бъде излекуван пациентът. Важното е, че пред още един болен човек е отворена вратата към избавлението от страданието му. Моя работа е да го отведа до тази врата, да му помогна да я отвори и да го съпровождам, докато се убедя, че вече може да продължи сам. Радостта да го наблюдавам как уверено и със собствени сили се отдалечава от мен, поемайки по собствения си път, е най-голямото ми възнаграждение. От сърце ви пожелавам, и вие да бъдете възнаграждавани с такава радост за всяка безкорисно сторена от вас добрина. Погледнато технически, от самото начало и до ден, днешен аз продължавам да работя с махало. За мен е удобно да обхождам систематизираните и подбрани от мен в неголяма папка въпроси с махалото. Пестя време и енергия, не се разконцентрирам по време на диагностицирането, няма вероятност да пропусна нещо съществено, а оттам и да получа непълна картина за състоянието на човека. Тук искам да направя малко отклонение, като се спра накратко на работата си с махалото. На тези от вас, които смятат, че някой отговаря на въпросите ми, като го задвижва в една или друга посока, искам да поясня следното. Махалото не е свръх компютър или каквото и да било подобно нещо. То е просто инструмент, с който добре си служа и нищо повече. Информацията, която получавам, Тоест, отговорите на зададените от мен въпроси идват от моя виш аз, енергийни импулси задвижват ръката, с която държа махалото, въздействайки върху конкретни енергийни центрове, и това е всичко. Спомням си как преди години една млада жена ме помоли за консултация. Когато й казах, че за да изразя някакво становище, ще трябва да я измеря, тя очудено ме попита с какъв уред смятам да го сторя. Тогава развеселена от този въпрос, и отговорих простичко. Аз съм уредът. За да успее да получи каквато и да е информация по свръхсетивен път, всеки сензитив е развил умението мигновено да преминава в променено състояние на съзнанието, т.е. в ниво алфа, а на моменти дори и в тета. Не знам как процедират други радиестезисти и лечители, ползващи махало, но винаги първото нещо, което аз правя, преди да отворя папката с въпроси, е да се настроя на тази мозъчна частота, и да остана стабилно на нея с помощта на простичка формула молитва. А тя е Аз моля за закрила от бялата Христова светлина за себе си и за махалото. Моля цялата информация, която ще получа да бъде единствено и само за добро, за името на пациента, за мен и за всички останали, и да бъде твоята, а не моята воля. Амин. Щом веднъж го постигна, аз автоматично оставам в това състояние през цялото време, дори и да се наложи да прекъсна измерването си, за да задам въпрос на пациента или да отговоря на негово запитване. Това ми позволява не само докато провеждам измерванията си, но и когато общувам словесно с него, да долавям вътрешното му състояние. Интуитивно усещам кога човекът не е напълно искрен и дори ме послъгва в момента. Знам кога да го оставя да говори на воля и кога да го прекъсна и с насочващ въпрос да го поведа в желаната от мен посока. Относно обема информация за жив или нежив обект, получена с помощта на махало или по друг свръхсетивен път, почти липсват ограничения. Единствената граница поставя самият работещ с него, в зависимост от степента си на развитие и способността си да функционира съзнателно в по-висшите нива. Можем да задаваме въпроси за всичко, за което се сетим, което от своя страна. Предполага, че е необходимо да умеем да питаме. Но за достоверността на отговорите следва да наблюдаваме резултатите и постепенно ще узнаем доколко можем да си вярваме, а по-късно да поемем отговорност и другите да ни повярват. Може би тук му е мястото накратко да поясня за интересуващите се скритите процеси, които позволяват такъв начин на диагностициране, наречен от мен псидиагностика. Случвало се е някой по-любознателен пациент, Недоумяващ откъде знам всички подробности за физическото му и психическото му състояние, в края на консултацията да ми зададе подобен въпрос. Тогава шеговито му обяснявам, че моята душа пита, а неговата дава информацията и това е всичко. За тази форма на духовно общуване съществува един санскритски термин самияма. Смисловият му превод е сливане на съзнанието на конкретен индивид с това на друг, за когато изпълняващият сливането. Иска да придобие някаква информация. При този мистичен процес, свръхсъзнанието на лечителя понякога с помощта на въпроси, извлича необходимата му информация от свръхсъзнанието на пациента или черпи, в случай на нужда, от груповата информация, често наричана групово съзнание. В тази връзка ми се иска да отворя скоба за един доста любопитен факт. Постепенно натрупвайки опит в дейността си като лечител, многократно бях изправена пред вътрешна бариера поставена от пациента, която може да се назове с една дума – страх. Доста от хората изпитваха именно страх от това, че един сензитив има безпрепятствен, по тяхно мнение, достъп до техните най-съкровени и дълбоко укрити тайни. Често ми се е налагало да пояснявам на такива обезпокоени пациенти това, което ще споделя и с вас. Неписаният морален кодекс, който всеки духовно извисен и любящ лечител строго съблюдава, забранява домогване до информация, чийто характер няма пряка и дори косвена връзка с проблема на пациента му или на когото и да било друг. Вярно е, че някои от сензитивите са способни да се информират по доста от интересуващите ги въпроси, без значение от какъв характер са те, но, повярвайте ми, повечето от тях, хора от кръв и плът, със собствени грижи, изпитания и трудности за преодоляване, изобщо не горят от такова нездраво любопитство. Много често дори се получава обратното – пациентът да ги засипва с излишна и ненужна им информация, което често е опит да се отвлече вниманието – и на лечителя, и на самия пациент от истинския проблем. Полезно е да узнаете, че всеки от нас има своята светая светих, до която само Бог има достъп. Ето защо такъв род – Безпокойство е напълно неоправдан. Способът за извличане на информация за състоянието на организма, психиката или душата изисква именно нейното, на душата съдействие. Обедена съм, че висшият аз на всеки от нас е способен да долови намеренията и мотивите на искащия информация и в негова власт е да позволи или да откаже достъп до нея. Този висш аз е детайлно информиран не само за състоянието на собственото си физическо тяло, но и за причините, които са породили заболяването, нетипичното емоционално състояние или други отклонения от какъвто и да е характер. Негово е правото на преценка доколко проявената му личност може да бъде поверена в ръцете на конкретния лечител. В случай на одобрение, лечителят получава пълен достъп до иначе секретната информация. Допускам, че много преди това обаче, именно висшият аз избира лечителя и в последствие отвежда личността при него с моя близка приятелка се запознахме именно така. Седмици преди да се озове при мен с молба за консултация, тя сънувала странен сън. Някой, когато не виждала, но чувала гласа му и казал да дойде при мен, да сподели проблема си и да ме помоли за съвет. Този глас назовал псевдонима ми, под който публикувах тогава статиите си в местния вестник Седмица. Дни след този странен сън, по стечение на обстоятелствата, ние се запознахме в малко кафене, на чаша кафе с общ и на двете ни познат. Едва по-късно тя сподели с мен, че от първия миг на срещата ни тогава е знаела, че това е цветелина, към която е посъветвал да се обърне за помощ гласът от съняти. Тук вече възниква и логичният въпрос, след като съществува такъв мистичен механизъм, който безпогрешно да ни отведе при човека, способен да помогне при разрешаването на проблема ни. Защо тогава толкова хора страдат, ходейки от лекар на лекар и от лечител на лечител, без да попаднат на точния човек? Мисля, че за да научат един или няколко урока. А е възможно и самото страдание, колкото и жестоко да ни звучи, да е необходимо на душата, като средство за шлифоване на остри ръбове в характера, развиване на определена добродетел или трансформиране на някакъв недостатък в неговата противоположност. Друга причина може да се окаже все още неразвитата способност на някой от нас да се свързват, поне до известна степен, със собствената си душа. Ако личността във въплъщение все още не е изградила поне в минимална степен антекарана, именно липсата на този канал за връзка не му позволява да чуе гласа и често наричан интуиция или съвест. Това е и едно от обясненията, че към мен за помощ и съдействие се озовават активни пациенти – т.е. хора, способни да вземат активно и съзнателно участие в изцелителния процес. Папката, съдържаща схемите и въпросите, които си изготвих сама, първоначално съдържаше само две-три листа. Постепенно прибавях нови схеми и въпроси и премахвах други ненужни ми вече, докато тя придоби сегашния си вид. На този етап смятам нейното съдържание за достатъчно, че и предостатъчно, тъй като от доста време престанах да използвам някой от тях добавянето на нова схема, въпрос или група от въпроси следваше собственото ми развитие и самоопознаване. Забавното беше, че когато, например, за пръв път получих информация за минал живот на едно дете, оттам се и досетих за причините за настоящия му проблем, узнах също, че съм развила това умение доста по-рано. Просто не съм се познавала, а и съм се бояла да не сгреша в диагнозите си, затова и не съм го забелязала. Приключвайки с коментарите си по групата от встъпителни въпроси, се връщам отново на първия начален въпрос. Да работи ли с този пациент? Допускам, че у вас може да възникне въпросът дали отрицателният отговор не е във връзка с кармата на пациента. Изхождайки от опита си до този момент, изключвам възможността, причината за забраната да работя с конкретен пациент да е свързана с нея. Тоест, да е необходимо той да премине през това страдание като средство за научаване на урок или изплащане на кармични задължения. В случай, че се касае за отработване на карма, поне до сега не е имало забрана, а дали е така, винаги съм узнавала с помощта на следващата група въпроси. Кармични причини за проблема. Страданието е съзнателно, несъзнателно, отработване на карма. Средна точка дисциплинарна, експериментална, посвещаваща. Средна точка семейна карма. Средна точка групова карма. Средна точка национална карма. Средна точка расова карма. Средна точка в случая е допустима корекция. Средна точка необходимо е да се приеме. Законът за причината и следствието, който ние назоваваме с думата карма, е разглеждан обширно в много книги на езотерична тематика. В сребърната нишка и аз се спрях накратко на тази тема. Така че няма да ви отекчавам с дълги изложения предполагайки, че сте достатъчно осведомени по този въпрос. Има обаче едно разбиране на този закон, което смятам за погрешно, а за жалост то е широко разпространено. Много от хората смятат карма за синоним на предопределеност, срещу която ние сме абсолютно безпомощни и безсилни. Подобно разбиране носи след себе си доста негативни последици, защото ни прави пасивни, безропотно приемащи обстоятелствата и събитията, в които пряко или косвено участваме. От друга страна, често по този начин намираме оправдание за своето бездушие, безучастност или бездействие тогава, когато от страх, егоизъм или дори озлобление и завист проявяваме пасивност и не предприемаме действие, с което да помогнем някому или да предотвратим нещастие. Трябва да призная, че в опита си като лечител не съм имала много такива случаи, в които заболяването да се дължи на кармични причини, и да не подлежи на лечение в този живот. Може би е необходимо все пак да поясня какво в работата си определям като здравословен проблем, в чиято основа лежи кармична причина. Причинно следствените връзки пронизват цялото битие, обхващайки не само човечеството, но и другите природни царства, а също така и планетите, слънчевите системи и галактиките, т.е. Вселената. Изхождайки от тук, следва да заключим, че всички отклонения от нормалното състояние на организма или на фините ни тела, в това число и заболяванията, могат да се нарекат кармични в своята същина, тъй като възникването им е следствие на конкретна причина – или съвкупност от причини. В практиката си аз назовавам кармични онези фактори, които не позволяват на месата ми или друга форма на лечение. В тази връзка искам да спра вниманието ви върху един важен аспект на закона за кармата, който все още остава неразбран от много хора. Необходимо е да осъзнаем, че всичко, което ние наричаме грях или грешка, всъщност е нарушение на някои от непоклатимите и общовалидни за Вселената закони. Запознаването с космичните закони не протича в училища или университети. Всички ние ги изучаваме, след което постепенно привикваме все по-стриктно да ги съблюдаваме в неизброим нис от превъплъщения на нашата планета или на тези от Слънчевата система. В синтезирана форма законите са представени е свещените писания на всички световни религии. Но за да разберем техния скрит смисъл, ние се нуждаем от натрупан от душата ни практически т.е. житейски опит. За да осъзнаем смисъла и влиянието на конкретен закон, на нас ни е нужно поне веднъж да го нарушим, за да натрупаме опитност, понасяйки последиците от това нарушение. Именно личното преживяване е пътят, по който човек постепенно научава кое е зло и кое е добро, привиква да прави разлика между двете, както и самостоятелно прилагайки правото си на свободен избор да реши дали да върши добро или да причинява зло. Да кажем, че в миналото с някакво наше действие ние сме нарушили конкретен закон, без изобщо да осъзнаем, че сме сгрешили. Ако бъдем лишени от възможността отново да се озовем пред избора как да постъпим в подобна ситуация, то как тогава бихме се научили да правим правилния избор, което ще рече да живеем в синхрон с този закон. Именно кармата ни предоставя повторно, ако се наложи и многократно тази благоприятна възможност. При това положение, личният ни избор е ограничен до там, как да реагираме. Нямаме контрол върху самото събитие, т.е. няма мърдане, докато не си научим урока, си реч закона. Веднъж научен, този урок се запечатва незалечимо в душата ни. Знанието се е трансформирало в мъдрост, която ползваме постоянно в следващите си животи. Именно мъдростта на нашата душа ни предпазва от нарушаване на вече познатия ни закон което ни спестява натрупване на кармични дългове. Следователно, всяко събитие, преживяване, заболяване, което неизбежно се появява в живота ни, е проява на личната ни карма, като това проявление ни принуждава да търсим правилното решение на задачата и води до научаването на един от законите на Вселената. Колкото по-богат опит натрупваме, колкото повече уроци научаваме, толкова по-бързо се развиваме, защото допускаме все по-малко грешки, и все по-рядко ни се налага да се явяваме на поправителен изпит. Това е в същината си кармичният закон, в неговото конкретно проявление е нашият поправителен изпит, явяването на който ни дава възможност да завършим текущото си обучение и да преминем в по-горен клас. Време е все повече хора да узнаят, че нашето развитие не е самоцелно. Вселената е така устроена, че всеки разум се учи и трупа опит, който след това бива асимилиран и използван от разума на стоящите над него в еволюционен план. Нашият космически дом. Земята не само ни предоставя поле за развитие. Тя се нуждае от нас, защото в рамките на голям еволюционен цикъл периодично асимилира натрупания от четирите природни царства опит. И именно този процес на асимилация и дава възможност да премине в по-горен клас. От друга страна, когато Земята изкачи стъпало в своето развитие, тя издига на това по-високо стъпало всички, които я населяват и които успешно са завършили текущия си клас, като по този начин им предоставя качествено нови условия за обучение и развитие. При диагностицирането и търсенето на кармични причини за конкретното оплакване, аз насочвам вниманието си към откриване на отклонение в астралното, менталното и каузалното, причинното тяло. Тяхното наличие се изразява, но не във всички случаи, в нарушение в етерното и физическото тяло на пациента. Групата от въпроси, касаещи кармичните причини, е включена от мен, за да ми даде представа дали са на лице такива, които не позволяват намеса и лечение, като физически дефект или недък, вроден или проявил се след раждането, генетични отклонения, трудни, но неизбежни взаимоотношения и така нататък. Подобни проблеми, които не подлежат на корекция или лечение, подсказват, че човекът задължително трябва да премине през изпитанието. Още преди да се прероди, душата му, подпомогната от учителя си, е направила своя избор да освои конкретен урок. Нещо, с което не е успявала да се справи в течение на няколко предишни живота. За да си отреже пътя за поредното отстъпление и бягство, преценила, че повече няма време за губене и заявяване на поправителни до безкрай, именно душата избира преживяването недъга или нелечимата болест, за които никой не би могъл да й помогне и ще не ще, трябва да премине през това тежко обучение. От гледна точка на въплатената личност, мярката изглежда драстична, но е крайно необходима, тъй като в пряка зависимост от нашето развитие са не само душите от духовната ни група, но дори и Земята, всички ние сме длъжни да се вписваме в космичните срокове за развитие. Изоставането от графика дори на един забавя и останалите, както пък планомерният растеж ги подпомага. За пример, ако пшеницата, която сме засели, не озрее на време и жътвата е възможна едва през октомври, нали няма да успеем с сиитбата на следващата реколта. Изборът на една душа да освои трудния урок и помага не само най-накрая да приключи с кърмичния си дълг. Чрез този си избор, тя постепенно учи и урока за саможертвата, научавайки, че добро е това, което подпомага не само нейното развитие, но и това на другите. Напредналите души понасят неизбежните трудности и изпитания със смирение и достоинство. Дълбоко в себе си те съзнават техния смисъл. Вътрешният им глас им подсказва, че страданието е техен избор и е безсмислено да обвиняват когото и да било за тегубите си. Младите души, на които все още не достига нужната осъзнатост, страдат допълнително от собствените си протести срещу тази несправедливост, сипят обвинения към близките си, към обществото, към Бог. Изпълват се с озлобление, завист, омраза или отчаяние. Някой от тях не издържат на напрежението и посягат на живота си, опитвайки се да се спасят с бягство от собствения си избор. Никой от тях дори и не подозира, че самоубийството няма да им помогне. Преминали в тънкия свят, те болезнено осъзнават, че за пореден път са скъсани на изпита и се налага отново да се явяват на вече втръсналия им поправителен. Ако сред вашите близки или познати е имало човек, сложил сам край на живота си, можете много да му помогнете с молитва. Молете се в следващия си живот душата му да намери сили да понесе изпитанието и да научи урока си. На себе си пък помогнете, като се отърсите от чувството за вина което вероятно изпитвате. Случилото се с вашия близък не само, че не е по ваша вина и ваша отговорност. В известен смисъл, то е и пореден шанс за самия него да осъзнае по-пълно стореното и да научи нужния са душата си урок. Когато се касае за причини, чието следствия търпят корекция, най-често те са физическо или психично заболяване, трудни взаимоотношения, вредни навици или пристрастености, всички видове алергии и други, корените на които трябва да търсим назад в сегашния или в някой от миналите животи. Наличието на такава кармична причина ми подсказва, че човекът понася последствията от свои действия или преживявания в миналото, които в неговия случай се проявяват като заболяване или психоемоционален дискомфорт. Дори и видимата на първо четене причина да се окаже вирусна или друга инфекция, затлачване на организма с токсини или дори физическа травма, често това са фактори, предизвикани от самата душа, като способ да насочи вниманието на лечителя и на пациента към същинския проблем. Ако сте прегледали структурата от въпроси, включена в приложението, сте забелязали, че в процеса на диагностициране отделям внимание не само на физическото тяло, а и на подсъзнанието. А именно там са заключени травмиращите душата спомени, които често се проявяват на повърхността под формата на заболяване или психоемоционален проблем. В малкото случаи, когато съм констатирала, че страданието е карма на пациента и не търпи корекция, т.е. е необходимо да се приеме, винаги сме провеждали дълъг разговор, като съм се стремяла със своята съпричастност и разбиране да помогна на човека да го приеме със смирение и любов към самия себе си. В такива ситуации, намесата от страна на лечителя е неуместна, тъй като възпрепятства душата да премине през избраното страдание, за да изплати кармата си и да научи важен урок. Причините за такива проявления на кармичния закон често остават скрити и неразбираеми за нас. Остава само да гадаем какво деяние може да ги е породило. Случвало ми се, срещайки на улицата просек с липсващ крайник. В ума ми да проблесне мисълта. Този човек е отсичал ръце в минал живот. Но за тези прозрения до ден днешен нямам способи за категорично потвърждение, така че ги причислявам към сферата на предположенията, които така и не могат да бъдат доказани, и преставам да мисля за тях. Съществува един специфичен аспект на кармичния закон, чието познаване би ни помогнало да си спестим доста мъки и болка. Ние носим кармична отговорност не само за действия, които са в противовес с Вселенските закони и на пръв поглед ни касаят лично. Време е да проумеем, че в разширен план всичко, което вършим или преживяваме, засяга и околните. Тогава, когато в резултат на необмислените си или съзнателно извършени постъпки сме нанесли вреда на един човек или на група хора, ние попадаме под въздействието на този аспект. Резултатът е, че забавяме развитието си, пропускайки множество благоприятни възможности, тъй като е невъзможно да продължим по пътя си преди да изкупим вината си спрямо хората, на които сме навредили. Важно е това да стане известно на хора, чието социално или политическо положение им позволява да влияят на останалите, да ги манипулират, да ги ограбват, да всяват в умовете им догми и идеи, които водят до облагодетелстване на манипулаторите. В еволюционен план ценното е това, което е полезно за всички, а не за отделния, обособен от останалите индивид. Представлява интерес, и една друга форма на проявление на кармичния закон. Задействането на този механизъм, по мое мнение, цели да насочи вниманието ни към нас самите и собствените ни несъвършенства вместо към околните. Почти всеки път, когато си позволим да дадем категорична оценка, съвет или да осъдим някого за извършеното от него, с реакцията си ние, без и да подозираме, активираме скрити процеси, които в кратък срок ни поставят в същата ситуация. Съветът ми е, избягвайте да изказвате мнение, да осъждате или да давате съвети за проблеми, които не сте разрешили за себе си. В противен случай ситуацията ще възникне почти моментално в живота ви, за да ви подскаже, че и вие следва да научите същия неосвоен урок. Може би тук му е мястото да изкажа становището си относно изявленията на лечители и магове, че освен да лекуват, те могат да чистят карма. По мое мнение, такива претенции може да прояви човек, който или има повърхностни познания по темата, или разчита на това, че хипотетичните му пациенти са крайно невежи по тези въпроси. Смятам, че с подобни деяния такива хора не само, че ничия карма не биха изчистили, но и самите те доста ще задлъжнеят кармично. За смекчаващо обстоятелство в тези случаи може да се приеме погрешна или неточна формулировка на дейността им в случай, че те наистина се умяват да посочат на пациентите си кармични причини за страданието им и пътя, по който да достигнат до осъзнаване на миналите си погрешни действия. Рекламният елемент на формулировката «Чистя карма» обаче все пак е на лице, а вие сами се досетете какви са мотивите им. Разбираемо е, че доста хора биха се поблазнили от мисълта, че някой друг, срещу заплащане естествено, ще ги освободи от натрупани от тях самите задължения. Все едно да ви предложат набързо и без да сте се потрудили кой знае колко, да погасят ипотеката ви за новото ви жилище, например. Би било прекрасно като в приказките, нали? Само че законът за причината и следствието, валиден за всяко кътче на Вселената, не подлежи на такива машинации и манипулации. И ако ние сме изпаднали в такава заблуда, следва да подложим на преоценка духовната си зрелост. И способността си да поемаме отговорност за самите себе си. От дълбока древност и до днес чужди кармични дългове са били способни да неутрализират единствено високо еволюиралите и високо посветени души, наричани от нас учители на човечеството. В миналото, когато ние все още не сме били на етапа на развитие, на който сме днес, приемайки нов ученик, учителят е знаел, че се обвързва кармично с него. В случай, че ученикът се провали, то учителят плаща неговата карма. Ето защо тогава учениците са се ползвали с ограничена свобода на избора си и от тях се изисквало безпрекословно подчинение на учителя им. С навлизането ни в ферата на рибите, като резултат от развитието на фините ни тела и по-високата ни степен на самоосъзнатост, тези взаимоотношения претърпели развитие. В наше време ученикът вече сам отговаря за всяко свое действие и сам плаща собствената си карма. Това от своя страна му дава много по-голяма свобода на избор и действие в съответствие с по-високата му степен на отговорност. Твърдо поддържам становището си, че кармата се плаща лично от длъжника. Има, разбира се, случаи, когато заради наша простъпка, кражба, направа на магия с тежки за жертвата последици, насилие или убийство, наглед, обратният удар на съдбата се стоварва не върху нас, а върху наш близък. Болката при съпреживяването на неговото неблагополучие Травма и дори смърт ни причинява много по-голямо страдание, отколкото ако самите ние я преживеем. Това обаче изобщо не означава, че близкият ни е платил нашата карма. Така или иначе, разплащането няма да ни се размине и в подходящ момент ще се наложи да ликвидираме с задължението си. Трябва да знаете, че Неговата душа предварително е приела да се жертва, давайки ви болезнения шанс да научите урока си, наричан Не вреди. Ето защо наблюдавайте и анализирайте събитията не само в личния си живот, но и тези на близките си. В крайна сметка, избралият пътя на саможертвата я прави в името на вашето израстване, така че не я обезсмисляйте безотговорно. Когато освен за лична се касае и за родова, национална или расова карма, то душата избира подходящото семейство, националност и принадлежността си към раса, така че да може да приключи в минимален срок – с по-голяма част от кармичните си задължения. Да се твърди, че някой може да разчисти последиците от наши минали действия е, меко казано, несериозно. Вярно е, че ако дадена душа покаже рязък напредък в развитието си в някое от въплъщенията си, то учителят може да забави влизането в действие на кармичния закон. На такова действие можем да гледаме като на шанс, предоставен ни с цел да ни се помогне в развитието ни, а не като на безплатен подарък. Ако отделите време да се поровите в спомените си, със сигурност ще откриете случка, когато волно или неволно сте нарушили училищния правилник, морални или етични правила, или дори юридическия закон. А сега си спомнете случай, когато такава ваша простъпка е била разкрита. Спомняте си как всячески сте се опитвали да представите нещата по такъв начин, че да се разминете с наказанието, нали? Може би тогава наистина сте успели да убедите съдниците си в своята невинност. Сега, надявам се, вече сте способни да разберете пациенти, които се обръщат за помощ към специалист, който да изчисти кармата им. Проблемът на такива хора се състои в това, че те нямат спомен за простъпката си, за която е дошло време да се разплащат. Тази неизвестност обърква и плаши всеки от нас. Съгласна съм, че когато ни застигне болест или друга форма на страдание, Първият въпрос, който свик се изтръгва от нас, е защо? Да получим отговор на този въпрос, още на часа обаче, е все едно на приемен изпит по математика да ни дадат решените задачи и от нас да се изисква просто да ги препишем. Тълкуването на кармичния закон като Божие средство за наказание много често ни създава повече трудности и проблеми, отколкото самите ни кармични дългове. Хората, които се ограничават с такова едностранчиво разбиране, реагират по диаметрално противоположен начин тогава, когато страданието касае лично тях и когато се отнася за друг човек. В първия случай те, убедени, че търпят наказание за минало прегрешение, смирено свеждат глава, като понякога са крайно искрени в разкаянието си, а в други случаи само театрално посипват главата си с пепел. Възприели обаче това е еднозначно тълкование – същите тези разкаяли се грешници, обвинително посочват с пръст всеки изпаднал в беда, убедени, че знаят отговора на онова болезнено защо. Щом страда, значи е грешен и толкова. Болен е, защото той е разболял някого някога. Претърпял е материална загуба, защото е причинил такава някому. И така нататък, и така нататък. Не смятам за естествено да даваме категорични оценки за нечии постъпки, грешки или страдания в крайна сметка колцина от нас могат да заявят с чиста съвест, че разбират всички причини на случилото и случващото се с самите тях. А след като ние дори за самите себе си не сме наясно, то как бихме могли да знаем причините за страданието на човека до нас, камо ли пък да го съдим за това, както всичко съществуващо във Вселената и законът за кармата в проявлението си може да се разглежда като двуполюсен. Изхождайки от този постулат, стигаме до логичното заключение, че влизането му в действие, от една страна, води до изплащане на дълговете ни, но от друга – до събиране на плодовете на положителната ни карма. Двата аспекта често биват наричани добра и лоша карма. Други популярни термини са карма на възмездието и карма на въздаянието. При всяко поредно влизане във въплъщение душата избира, подпомогната от духовните си наставници, каква част от натрупаните кармични задължения да изплати. Този избор е съобразен с много фактори. Под внимание се вземат текущите условия в планетарен, расов и национален мащаб. Предварително е известно кои от душите, с които кармично сме обвързани, вече са влезли или предстои да влязат във въплъщение и с кои от тях, в рамките на предстоящия живот, е възможно да влезем в директни или индиректни взаимоотношения. Спрямо заболяванията се отчита възможността проявата на болестта да подпомогне самоосъзнаването и оттам духовното ни израстване. Нищо, което се случва с нас, не е безпричинно или лишено от смисъл. Старозаветната ни представа за гневния, осъждащ ни и наказващ ни Бог, която векове ни е обременявала с чувство за вина и последвалата го пасивност и примирение, вече следва да отстъпи място на ново и просветлено разбиране на духовните закони. Никой не иска от нас да страдаме безсмислено. Вече е време да осъзнаем, че изплащането на кармичните ни дългове е освобождение. И не е само наше, но и на хората, с които сме били обвързани, понякога от векове. Развързването на старите кармични възли ни позволява да поемем по нови пътища и освободени от старите си товари, да изкачваме нови духовни върхове. И колкото по-остремени сме, толкова по-незабелязано и безболезнено приключваме с старите си задължения. Ако отделите време безпристрастно да се поровите в спомените си, ще си припомните за доста от болезнените си преживявания. Но също така ще си спомните и облегчението, което сте изпитали след това. И това облегчение не се дължи единствено на факта, че болката вече е изчезнала. Причината за него е, че още един товар, който дълго е тежал на раменете ви, оковавайки духа ви и пречейки на полета ви, е бил свален. Отбележете, не от друг, а от вас самите. Вярно е, че сте го изстрадали, вярно е, че много ви е боляло, но ако тогава не сте го забелязали, вижте го от дистанцията на времето. Това страдание, било то физическо или душевно, ви е оставило своите богати дарове. Излизайки от него, сте станали по-мъдри, по-търпеливи, по-силни, по-любящи, по-способни да разбирате другите, по-толерантни. Изпуснах ли нещо по-? Напълно е възможно, но вие си го знаете сами, а това е най-важно. Съгласно един безпристрастен закон, всяко едно преживяване, през което преминаваме, може условно да бъде разделено на три етапа. Криза при вземане на решение, точка на напрежение, излизане от кризата. Това, което е важно да знаем, е, че винаги този троичен процес води до генериране на енергия, която след излизане от кризата добавяме към вече съществуващия си душевен енергиен потенциал. Този безценен капитал принадлежи на душата ни и от този момент нататък е на наше разположение по всяко време. На първо ниво той е наш и никой друг не може да ни го отнеме, освен ако самите ние безразсъдно не го пропилеем. Силата, която сме натрупали, ни дава много по-разширени възможности да се справяме с житейските и духовните си задачи и засилва интуицията ни, което пък ни помага при следващата криза, при взимане на решение да направим правилния избор и да си спестим налучването, а оттам и болката от погрешно избраната посока. На второ ниво повишеният ни енергиен потенциал се влива в духовната съкровищница на групата души, с които сме свързани. От тук нататък вече сами можете да си направите извода, докъде се простира влиянието на това наглед, лично наше достижение. Не само човечеството и Земята, а цялата Вселена се ползва от него. Кръговратът на енергията след определен период отново го връща обратно тук, на Земята, което означава при мен, при вас, при източника, който го е породил. Пречистено, трансформирано и обогатено – Нашето страдание се излива върху нас под формата на добра, положителна карма, заслужена от плата и компенсация, на която всеки от нас се е радвал и ще продължава да се радва. Спомнете си колко пъти в живота ви при ново ваше начинание незрими помощници са отваряли всяка врата по пътя ви, как внезапно се е появил непознат, който в точния момент ви е помогнал, без да го молите. Как са ви подписвали документи, които сте смятали, че никога не ще получите как всичко, което е трябвало да сторите, е било да отидете тук или там и да занесете това или онова. Ето това е положителната карма. Защо обаче поддържаме склонността си да виждаме все тъмните краски на живота си, е доста чудно. Има някакъв нюанс на самоизмъчване в това, да се смятаме непрекъснато за виновни, заслужаващи възмездие. Ето защо нашата все по-богата осведоменост по темата ни подпомага в освобождаването ни от тези ненужни и изчерпващи енергията ни вътрешни състояния. Излагайки вижданията си по тази тема, намирам за уместно да споделя собствените си прозрения, до които съм достигнала на базата на личния си опит и по време на медитация. Не винаги душевната или физическата болка, която изстрадваме, е нашето наказание за миналите ни прегрешения. Възможно е душата ни да е избрала точно тази форма, за да научи важен за развитието ни урок. Понякога от нас се очаква да проявим настойчивост, борбеност на духа и способност да отстояваме позициите си и идеалите, в които вярваме, дори и ако ни се струва, че светът всеки момент ще се срути над главата ни. Въпреки болката, въпреки страданието. Защо в такъв труден за нас момент да не допуснем, че някога, отдавна, в минал живот, пак сме били изправени пред такова изпитание, но сме се огънали. Изплашили сме се, избягали сме, предали сме най-близкия си приятел в стремежа си да защитим себе си. И ето, че сега отново имаме шанса да изберем правилния ход, който ще ни изведе до една по-висока степен на осъзнатост и разбиране на света и самите себе си. Едностранчивото разбиране на кармата води до погрешния извод, че тя е синоним на разплащане. Склонни често да се самосъжаляваме, самообвиняваме и подценяваме, кой знае защо в повечето ситуации ние смятаме, че явно сме големи грешници или че сме били такива, та по-добре, че не си спомняме какви сме ги вършили в предишен живот. Подведени от такава оценка на събитията, дори и тогава, когато всеки страничен и безпристрастен наблюдател ще види, че сме в правото си, ние отстъпваме и се скриваме в страданието си. Позволяваме да ни манипулират, Турмозят и дори разболяват, искрено убедени, че плащаме за стари манипулации и турмоз над нашите мъчители. Но нека да си представим противоположния сценарий. Защо да не допуснем, че човекът, който сега ни наранява, е постъпвал по сходен начин с нас и в миналото? Че допускайки го в живота си, ние му даваме шанс да коригира отношението си към нас, като същевременно учим важен и изключително труден урок. Навлизайки ферата на водолея, много напреднали души вървят към своето четвърто посвещение – разпятие. Урокът, наричан «Непротивене и саможертва», който те учат, давайки шанс и на другата душа да изплати дълга си спрямо тях и да научи собствения си урок, може да се иллюстрира с наставлението на Христос. Чули сте, че е било казано – «Око за око и зъб за зъб». А пък аз ви казвам – не се противете на злия човек, но ако те плесне някой под ясната буза, обърни му и другата. Съблюдаването на закона за непротивенето е труден урок дори за напредналите души. Изкачвайки се по еволюционната стълбица, паралелно с разширяването на съзнанието си, те придобиват и по-голяма енергийна мощ. В случай, че не умеят да я контролират, повечето от тях биха наранили опонента си, дори с минимален изблик на гняв, да не говорим за целенасоченото използване именно като форма на изпитание, някои от тях избират да се срещнат в този си живот със свои противници от минали животи, които някога са ги измъчвали и дори убивали и на които позволяват да проявят отново своята агресия и озлобление. Правилното разбиране на кармичния закон, безмълвната подкрепа на душата им и убедеността, че учителят през цялото време ги наблюдава с любящо разбиране, е единственото им оръжие в такова изпитание. Успеят ли да издържат този тежък изпит? Наградата им е нова, разширена възможност да служат на останалите по начин съобразен с уменията и знанията им. Друг въпрос, който преди време често съм си задавала, а и вие вероятно, е дали има някакъв начин да разпознаем кога случващото се с нас е в резултат на кармични дългове. Смятам, че когато в действие влезе кармичният закон, нашият контрол върху ситуацията е сведен почти до нула. Нещата просто се случват и ние неусетно се оказваме въвлечени в събития, които следват своя ход буквално на автопилот. Какво можем да направим все пак, когато в определени етапи от живота ни се включи в действие кармичният закон и не е в наша власт да променим събитията? Първото най-важно нещо е да забележим този факт. От изключително значение е да насочим прожектора на ума си към него, защото тогава сме способни да схванем интуитивно уловките и дори иллюзорността на цялата ситуация. Веднъж фиксираната от съзнанието ни невъзможност за пряк контрол над ситуацията означава едно дошъл е ред на важен изпит. От нас в такива етапи се очаква не да се опитваме да променяме непроменяемото, а да открием правилната форма на реакция. От съществено значение е именно нашата реакция на случващото се, а тя вече е напълно под наш контрол – и е наша отговорност. Повечето хора, узнали по един или друг начин, къде е вярно, къде не, че заболяването им е от кармичен характер, са склонни да се поддадат на чувството за обреченост. Както обаче сами виждате от групата задавани от мен въпроси, не всяко кармично заболяване или страдание е с необратим характер. Смея да нарека някои от нелечимите от съвременната медицина заболявания кармични с необратим характер, въпреки че не твърдя да съм абсолютно точна. При тези случаи обаче по мое мнение влиза в сила расовата карма. Към този род заболявания мисля, че може да се причисли ракът във всичките му форми. Като казвам нелечими, държа да отбележа, че имам предвид настоящия етап от развитието ни. Потвърдение на тибетеца, туберкулозата, например, която само до преди десетилетия се смяташе за нелечима болест, произлиза от леморийската трета коренна раса в резултат на свръхизява на енергията на втората чакра и последвалите от това сексуални злоупотреби и извращения. В наши дни науката и в частност медицината вече успяха да разрешат този проблем и всички знаем, че жълтата гостенка, превърнала се в бич божи за много поколения, вече е овладяна и лечима. В противовес на туберкулозата, пак според тибетеца, ракът произлиза от атлантската четвърта коренна раса, и е последица от потискането на сексуалната енергия и от там на сексуалните и междучовешките взаимоотношения. Какви са причините, въпреки безпомощността на медицината, някои раково болни да успеят да се излекуват, можем само да предполагаме. Наличието на такива преминали и оцелели след такова страшно изпитание хора следва да ни подскаже, че тибетеца е прав, когато казва, Законът за кармата не е закон за отплата и възмездие, както може да се допусне от прочита на наличната литература. Това е само един от неговите аспекти. Да вземем за пример закона за гравитацията. Такъв закон съществува, но той представлява само фрагмент от един друг, по закон. Непогрешимостта на този частичен аспект се опровергава всеки път, когато видим в небето полета на самолета, при който действието на закона за гравитацията се преодолява с помощта на обикновени механични средства. Правилно разбраният и приложен закон за кармата по-бързо ще донесе щастие, благоденствие и освобождение от страданията, отколкото самата болка и нейните последствия. Случвало се е да разговарям с близките на засегнати от кармични заболявания, не подлежащи на корекция и лечение. Повечето от тях са хора, запознати с закона за кармата, и тогава съм значително улеснена, обяснявайки им причините, които съм установила. На всички ни е добре известно, че когато страда наш роднина, близък или приятел, ние състрадаваме болката му. Опитваме се да помогнем, доколкото ни е възможно, дори излишно се натоварваме с отговорност и чувство за вина, които са неоправдани. Именно поради последните посочени емоционални изживявания е необходимо да се разговаря и с тях близките на болния. Най-трудно ми е било, когато се касае за дете с увреждания, за което съм установила, че причините са кармични. А още по-трудно, почти непосилно за мен се оказва тежкото бреме да съобщя на някого резултатите от следващата група въпроси. Изцелението е нежелателно от душата, защото. Средна точка, целта на този живот е постигната. Средна точка, касае се за процес на оттегляне. Обратим. Необратим. Въпреки че горните формулировки са достатъчно красноречиви сами по себе си, смятам, че и по тази група въпроси е необходим моят коментар. Всички ние сме особено чувствителни, когато стане дума за смъртта. В езотериката има много думи, с която я наричат велик преход, освобождение, избавление и така нататък. Колкото и подготвени да сме теоретично обаче, колкото и дълбоко да смятаме, че сме убедени в безсмъртието на душата, и продължаването на съществуването ни в друго измерение, раздялата с близък човек в физическото измерение, винаги ни нанася емоционална травма и душевна болка. Спомням си как ме разтърси преди години откровено споделеното от Парамаханса Югананда в неговата автобиография Дълбоко страдание, което е изпитал при смъртта на майка си, а по-късно и на учителя си. Бях удивена и изненадана от факта, че дори един индиец, за чиято култура и религия прераждането и безсмъртието на душата са аксиома и дълбоко верою, е страдал толкова дълбоко от смъртта на свой близък. След дълъг размисъл по този въпрос, провокиран от прочетеното, приех вътре в себе си простата истина, всички ние страдаме при раздялата с близко на сърцето ни същество, без значение дали вярваме и дали сме убедени, че тази раздяла е временна, че сме били преди, и отново ще бъдем заедно с него, в другите измерения или тук на Земята. В повечето случаи, какъвто и драматичен разказ да съм и слушала, каквото и страдание да е изпитал пациентът ми, съм могла с чиста съвест да откликна. Знам как се чувствате. Разбирам ви известно ми е, че всеки човек дълбоко в себе си смята, че е преминал през изключителни страдания, по които един добър писател би могъл да напише цяла драматична сага или сценарии за телевизионен сериал. Това е разбираемо, защото всички ние преминаваме, особено в последните 100 години, през един изключително съкратен курс на обучение и развитие. В рамките на един единствен живот преживяваме житейски драми, физически и емоционални болки, които в предишни времена бихме изживели в продължение на няколко живота. И аз не правя изключение в това отношение, но тъй като тук не става дума за личните ми перипетии, ще се огранича да конкретизирам. За пръв път ми се случи с една майка. Жената беше смазана от мъка и се озова при мен, защото нейна приятелка я насочила, предполагайки, че бих могла с нещо да помогна. Покойният ти син беше жертва на жестоко убийство, което преди време разтърси целия ни град. Още си спомням ясно как тя седеше срещу мен и объркано и притеснено разказваше покъртителната история, която за момент ме извади от равновесие до там, че поисках малко време да се съвзема, за да мога наистина да й бъда от полза. В дейност като моята безпристрастното отношение е от изключителна важност за успешната и ефективна диагностика или лечение. На темата за безпристрастността вече се спрях и вие вероятно разбирате, че ако един диагностик и лечител не умее да се дистанцира, и да не се ангажира емоционално с проблемите на пациентите си, по-добре е изобщо да не се занимава с това. И така, и внимателно жената, подадох и салфетка да изтрия сълзите си и промълвих. Във вашия случай не мога да кажа, знам как се чувствате. Поводът, поради който невидимият свят я доведе при мен, беше връзката й на енергийно ниво с покойния и син. Когато помогнах на душата му да се освободи окончателно от това измерение, Жената въздъхна дълбоко и каза, че се чувства така, все едно току-що са махнали от гърдите й тежък каменен блок. След това, за всеки случай, направих съответните проверки. Не ми даде сърце да изобщя, че случилото се с сина и е било предопределено от кармата му. Нямах и желание да ровя, за да търся повече подробности, а и не беше нужно. Все пак доста си поговорихме и надявам се, че успях да я убедя, че синът ти продължава да живее в друго измерение – и е добре там. Не намирам за необходимо да се спирам подробно на описанието на самия процес на смъртта. Ако преминаването в отвъдното не е в резултат на тежко заболяване или непоправими физически травми, то до голяма степен е сходно с излизане извън тялото, осъзнато от нас или по време на сън. Познавам много хора, които са имали такива преживявания и подробно са ми разказвали за тях. Някои от тях са излизали от тялото си. Когато са се намирали на границата между будното състояние и съня. Други са го постигали спонтанно, без да могат да си обяснят какво го е предизвикало. Трети съзнателно са правили такива опити от любопитство. Общо взето почти всички споделят, че процесът е напълно безболезнен и е съпроводен с усещане за странна вибрация, преминаваща през физическото им тяло. От значение, според мен, е реакцията им, когато от разстояние. Най-често от височина. Са наблюдавали напуснатото си тяло. Повечето от тях споделят, че не са изпитвали привързаност, или някаква тревога от това, че са отделени от него. Някои разказват, че дори са се изненадали от това, как изглежда тази тленна дреха от този ъгъл на наблюдение. От гледна точка на психиката, всеки е реагирал различно. Някои са се стреснали други не, но на почти всички това пътешествие бързо им е омръзнало и тогава просто са прекратили по своя воля излизанията, което ни навежда на мисълта, че те са се осъществили по тяхна воля, въпреки че повечето от тях нямат спомен да са го поискали. Предполагам, че щом все пак се е осъществило такова пътуване, то вътрешният им аз е имал нужда от този опит. Най-вероятно, за да могат да се справят с обременяващия ги страх от смъртта, който в определен етап от развитието им започва да пречи на духовното им израстване. Великият преход в същината си представлява изтегляне на енергията на душата и прехвърляне на съзнанието от физическото и етерното тяло в по-фините носители. За повечето хора съзнанието се прехвърля в астралния носител, а при по-развитите този етап се прескача, като тялото за проявление на душата вече е менталното или дори каузалното. По правило никой не напуска физическото измерение, без това да е резултат от избора на душата му именно душата избира времето и начина за оттегляне от физическото тяло. В някои случаи този процес протича след кратко или по-продължително боледуване. Една от причините за протичането на болест, преди да отпътуваме от този свят, по мое мнение, е необходимостта да се отслаби сцеплението между енергийните ни тела с физическото и етерното тяло. Ако болестта причинява голяма болка и оттам страдание – това също е избор на душата като способ за пречистване, изплащане на минала карма и научаване на важен за нея урок. Болката. Във връзка с темата за болката и смъртта, у мен дълбоко се е запечатал споменът за един сеанс по регресивна терапия. Жената дойде при мен с оплакване от хронична язва на стомаха, която периодично се активираше, причиняваше и доста болка и не се поддаваше на традиционно лечение. След щателна диагностика установих, че в основата на заболяването стояха стари емоционални травми, за чието от неутрализиране бе необходимо прилагането на регресия. По време на първия сеанс изплува спомен за живот от далечна епоха. Беше по времето на Римската империя. Тя беше мъж, римски патрици с благородно потекло и демократични възгледи. Участваше в заговор срещу императора Тиранин, но планът на заговорниците беше разкрит поради неизвестни причини, животът му беше пощаден. Наказанието му бе изгнание в Гърция. И там по време на пир този човек бе отровен от поддръжниците на императора. Отровата беше бъвнодействаща, разпространи се в организма, причинявайки неописуеми стомашни болки. Споменът за тази насилствена и болезнена смърт се беше запечатал в подсъзнанието, за да се активира в сегашния живот под формата на стомашната язва, за която стана дума. При следващия сеанс, тя се върна към живот на млад индианец от северноамериканско племе. Беше по време на нашествието на европейците на американския континент. Племето и след кръвопролитни битки бе изтласквано все по-високо в планините, в неплодородни територии с трудни за оцеляване климатични условия. По време на едно от поредните сражения младият мъж бе прострелян в корема и умря от тази смъртоносна огнестрелна рана. След като преведох пациентката през смъртта, зададох задължителния, от моя гледна точка, за такива сеанси въпрос, какво е научила душата и от този живот и защо е било необходимо да го напусне по такъв болезнен начин? Отговорът бе, защото чрез болката душата се пречиства. Може би ви интересува резултатът от сеансите, за които ви разказах, след като на подсъзнанието на жената бе обяснено, че болката от отровата и огнестрелната рана принадлежи на тела, които вече не съществуват, че тази болка няма място в настоящия живот и че сегашното и тяло е здраво, язвата изчезна. Честно да си призная, дори и след този сеанс за мен бе загадка по какъв начин и с какъв невидим механизъм болката действа пречистващо. Въоръжих се с надеждата, че може би някой ден ще узная години по-късно най-сетне, успях да преодолея до известна степен емоционалния си протест спрямо болката и страданието, които за жалост не са спестени на нито едно живо създание на планетата. Едва тогава допуснах до съзнанието ми да достигне отговорът на въпроса, защо на света все още съществува толкова мъка, защо милиони хора страдат и умират от болести, недояждане, насилие или по други причини. Колкото и жестоко да ви прозвучи, Оказва се, че болката е крайната мярка, посредством която научаваме необходимия за душата ни урок, и към нея се прибягва едва тогава, когато всички други средства за обучение са изчерпани. Тогава, когато заинатени, продължаваме да тъпчем на едно място или да се въртим в омагиосания кръг на собствените си многократно повтаряни грешки. Съгласни сте, че след като веднъж сме изгорили болезнено ръката си, ние никога отново не бихме посегнали към горящата главня, нали? Именно страданието и болката запечатват по незаличим начин в душата ни информацията, че едно деяние, реакция, емоция или начин на мислене е вразрез с космичните закони, чието нарушаване води до нежелани не само за нас, но и за другите последствия. Вярно е, че сбудното си съзнание може и да не знаем какво деяние в минал наш живот е причина за страданието ни в сегашния, но свръхсъзнанието ни знае за какво става дума. Идеята е обаче това скрито знание да стане явно, така че урокът съзнателно да бъде научен веднъж завинаги. Свят ми се завива като си представя колко пъти сме причинявали на другите болка, докато най-накрая се научим да не го правим посредством личното изживяване. Научаваме се да не предаваме приятел при каквито и да е обстоятелства едва, когато многократно изживеем болката от предателството на собствения си гръб. Да не нараняваме физически или емоционално да не манипулираме за собствена изгода, да не насилваме или ограбваме физически или духовно и така нататък. И така нататък. И все едва тогава, когато всичките тези злини бъдат изпитани от нас самите. Думите на Пакора Бан, че най-големите светци са били най-големите грешници, съдържат в себе си една голяма и болезнена истина. Питам се през какви ли страдания е преминал всеки един от нас и какъв ли грешник е бил, преди да развие и затвърди някои от настоящите си добродетели. Разбирането на споделеното до тук би ни помогнало да се отърсим веднъж, завинаги от склонността си да сочим обвинително с пръст и безапелационно да съдим и осъждаме. Очевидно е, че едва тогава, когато ние многократно сме преживели конкретна болка, вече сме напълно наясно какво е усещането, така че сме в състояние да предвидим как би се чувствал човек, комуто е причиним. Поговорката сит на гладен не вярва е валидна в такива ситуации, защото само този, който е гладувал, може да разбере човек, който се оплаква, че е гладен. Думите на тибетеца, че на този етап расата се обучава чрез страдание, които на времето ме потресоха, ми дадоха повод да подложа на преоценка на първо място собствения си живот и страданията, които съм преживяла в резултат на многократно повтаряни от мен сходни грешки. Чудя се за смях ли е или за плач осъзнаването на факта, че, както се казва, не разбираме от дума, разбирайте от еднократна болка, та се налага да се обучаваме чрез страдание. Но както всички виждаме, явно дебелоглавието ни и нежеланието ни да се получим от грешките си, погледнато в общочовешки план, налагат и съответните драстични понякога способи, които в крайна сметка да ни принудят да поемем по пътя. Предопределен да ни изведе на следващото стъпало от общата ни еволюция. И когато това се осъществи, ще ни се наложи да преминем през мъчителния етап на адаптация към съществуване, лишено от болка и страдание. Звучи парадоксално, но това ни предстои в следващите ни животи. А ако сме отличници и учим бързо и качествено, може да го преживеем и в настоящия. Нашето здраве, живот и съдба, както никога досега, са в нашите ръце и от нас самите зависи ще изберем ли болката за учител, или ще положим старание да се справим и без този толкова нежелан наставник. Много хора си отиват от този свят без болка и страдание, като тихо угасват пред очите ни или докато спят, неусетно за самите тях преминават в отвъдното. Високо развитите души са способни да се оттеглят от тялото си съзнателно, с волеви акт. В далечно бъдеще всички ние ще напускаме земята, именно по този начин, спокойни, съзнателни по време на процеса на оттегляне и умиротворени. Защо обаче пророци, велики световни учители и дори Исус Христос са избрали страданието и болката, можем само да предполагаме. Имам подозрение обаче, че в нашето смутно време на големи природни катаклизми и на военни конфликти, както и в резултат на ширещото се насилие много хора напускат света на формите преждевременно, без това да е планирано от душите им. Това от своя страна е фактор за натрупване на карма на причинителите на преждевременната им смърт, както лична и родова, така и национална и расова. И как ще завърши всичко това, един Бог знае. През цялата си практика като лечител съм имала възможност само няколко пъти да наблюдавам от разстояние, измервайки умиращия по пример на скица, този мистичен процес на оттегляне на душата. За пръв път това ми се отдаде с Б за която ви разказах, че почина от левкемия. И тогава, както и при други подобни случаи, чакрите една по една. Най-напред първа, а после и следващите започваха да мигат, то отчитаха активност, то липсата й, като една по една угасваха окончателно. Когато тези пулсации приключеха, аз знаех, че смъртта е настъпила. Медицинското заключение отчиташе смъртта с няколко часа по-късно от мен тибетеца, класифицирайки хората на три основни групи – нискоразвити, средноразвити и високоразвити, твърди, че при първите изтеглянето става през стъпалата, при вторите – през центъра на слънчевия сплит, а при третите – през теменната чекра. Въпреки наставленията му, че лечителят трябва да освои умението честно и открито да съобщи на пациента си, че умира, а аз и до ден днешен не съм го постигнала. Случвало ми се да имам такива пациенти, виждала съм, че душата е в процес на оттегляне, чиято продължителност за всеки е различна. Може да продължи дни, месеци, дори година. Това не поставям като въпрос, тъй като по правило никога не се ангажирам с прогнози, включващи фактора време. В такива случаи не съм намирала сили да направя и намек за установеното от мен. Възможно е да е израз на предпазливост, дори страх от моя страна да не би да греша. Другата причина – поради която съм го премълчавала, е, че смятам повечето хора за неподготвени да приемат спокойно такава вест. Може и да е израз на малодушие от моя страна, може би на страх, че ако все пак има минимална вероятност по незнайни за мен причини душата да промени решението си, то моето предположение би отнело от този човек волята за борба да се върне към живота. А как съм постъпвала ли? Ами заявявам, че случаят не е в моята компетенция – Съветвам го да се обърне към лекар и се опитвам да го окоръжа доколкото мога. По друг начин постъпвам обаче, когато разговарям с близките на умиращ. С тях съм честна, въпреки че внимателно подбирам думите си и начина по който да им поднеса тази вест. Спомням си за един случай, когато при мен дойде бивша моя пациентка. Няколко дни преди това, тя ми се обади и помоли да се срещнем у дома. Първоначално сметнах, че отново е възникнал някакъв проблем с нея но когато си разменихме по няколко встъпителни реплики, тя най-неочаквано промълви, че не знае защо е дошла и какво очаква от мен. Преди няколко дни съпругът и бил прият по спешност в хирургичното отделение с пука на язва на стомаха. Лекарите не давали гаранция за живота му. Минути след това, приключвайки с измерванията на параметрите му, я посъветвах да тича в болницата. По мое мнение, човекът беше вече в кома и процесът на оттегляне на душата беше необратим. Казах и, че ако все пак смъртта не настъпи в близките няколко часа, то ще е поради намесата на лекарите, но противно на намеренията на душата му. Така и стана. Човекът излязал от комата в резултат на спешната намеса на персонала на отделението. Малко след като се съвзел обаче, започнал с неподозирана за състоянието му сила да маха от себе си венозните системи, да ги хвърля по лекарите и сестрите, като през цялото време не спирал да ги ругае. Седмица или две след това, той почина в областната болница. Отида си от този свят усмихнат. Мъките му бяха свършили. Друг подобен случай беше със съпруга на близка моя приятелка, който внезапно получи инсулт. И при него душата се оттегляше и аз не скрих мнението си от нея. Въпреки това, приятелката ми направи всичко възможно, за да му помогне. В резултат на грижите й и на месата на лекарите постепенно той се възстанови. Объркана и осъмнена в себе си, доста време се питах дали при измерването на параметрите му съм се дистанцирала достатъчно, за да бъда обективна и безпристрастна. Най-накрая реших, че времето ще покаже и спрях да се тързая. Пулката обаче, която тази опитност ми дари, беше да вярвам в себе си, никога да не забравям за отговорността, която поемам и винаги, когато е възможно, да проследявам случая във времето, трупайки по този начин ценен опит и увереност в собствените си възможности. Година по-късно, внезапно, буквално за броени минути, човекът почина. Този път, явно душата избра по-сигурен начин да осъществи намерението си. Морално-етичният въпрос, който и лекари, и лечители си задават, е Трябва ли и по какъв начин да се съобщава на болния веста за скорошната му смърт? Не мога да дам еднозначен отговор на този въпрос, той има много аспекти и за всеки отделен случай трябва да се решава конкретно. А и личният ми морал не ми позволява да се изказвам категорично или да давам съвети по въпроси, чието цялостно решение все още не съм открила за себе си. На близките на неизлечимо болни обаче бих искала да кажа: Не се натоварвайте с излишно чувство за вина, не скърбете прекалено. Вашият любим човек е избрал да си отиде. Избрал е момента, дори болката уважавайте избора му и му простете за всичко, за да си отиде в мир. В повечето случаи този избор е продиктуван от една основна причина. Има по-подходящо тяло и по-подходящи условия за развитието на тази душа. Всички ние се въплащаваме на Земята с набор от предварително набелязани задачи. Идваме тук с товар от минали кармични дългове, за изплащането на които са настъпили подходящите условия, в това число и присъствието на планетата на повечето от тези, с които сме обвързани кармично. Приемаме физически облик, за да научим необходимите за развитието ни уроци, както и да развием или усъвършенстваме едно или няколко важни за душата ни качества. Душата на всеки от нас знае не само какво и е предстои да изплаща и да научи, но и момента на оттеглянето си от това измерение. Внезапната и бърза смърт подсказва, че някъде другаде се е създала най-подходящата за момента възможност за превъплъщение, която да ни подпомогне при изкачване на следващото духовно стъпало. И ако този момент бъде пропуснат, излишно и изкуствено се намалява темпото не само на личното, но и на общото ни развитие. Огледалната противоположност на подобен мигновен отклик на призива на душата за оттегляне е ненужното продължаване на престояни тук. В такива случаи, въпреки че времето ни отдавна е изтекло и пребиваването ни на планетата в това тяло и при тези условия да е излишна загуба на възможности и енергия, много от душите се оказват хванати в капана на физическото измерение. Основната, според мен, причина да попаднем в този капан е сериозно нарушената връзка между будното ни съзнание, личността ни и вътрешния ни аз, душата. Факторите, довели до това нарушение, са както от личен, така и от социален и планетарен характер. Но така или иначе се е стигнало до кристализация и застой. Физическият свят с неговите иллюзии, изкушения и примамки ни е вкарал в клопката си, от която не можем вече да излезем сами, без странична помощ. Тъй като от нашето развитие пряко зависят и други души, дори и същества от други еволюции, забавяйки собственото си темпо. И ненужно удължавайки престоя си тук, ние забавяме и задържаме и тях. Без да го осъзнаваме, неволно ние възпрепятстваме не само присъстващите тук, но и тези, които чакат в отвъдното за подходящи условия, за да се въплътят в физическа форма. В такива ситуации се включват различни механизми, които е трудно да бъдат изброени, но с помощта им такива отклонения от общия план постепенно биват отстранени като коректори могат да бъдат посочени нелечимите заболявания, дори масовите епидемии, транспортните или природни катастрофи и катаклизми. Кой точно от тези неумолими процеси ще бъде приведен в действие, зависи от това дали се касае за единици или за големи групи хора, чийто срок за пребиваване на Земята вече е изтекал. По мое мнение от голямо значение е все повече хора да бъдат осведомени и запознати с тази тема. Да бъдем грамотни относно процесите на пристигането и заминаването си от тук е от съществено значение не само за отношението ни към смъртта, наша или на друго същество. Тази грамотност ни позволява да открием и скрития смисъл на живота си, както в физическо тяло, така и след като сме го напуснали. След като веднъж сме хванали нишката, бавно, но неотклонно тя ще ни поведе по път, водещ до едно по-проникновено познание и разбиране на нас самите и на заобикалящата ни действителност. Постепенно ще внесем промени не само в начина си на живот, в реакциите си спрямо случващото се с нас, но и в разбирането си спрямо ролята на смъртта. Това ново разбиране няма да се появи изневиделица в съзнанието ни. Ние ще го изстрадаме. Но когато то ни изпълни, ще забележим, че сме постигнали степен на освобождение от страховете си, от чувството си за вина спрямо преминалите в отвъдното наши близки – от усещането за необратима предопределеност и обреченост. В противовес на споделеното до тук ми се иска да ви разкажа и за други случаи, за които си спомням с голямо вълнение, защото съдбата ми е изпращала и този дар. Да съобщя на пациент, противно на лекарската диагноза, нелечима болест със смъртен изход, че изобщо не става дума за такова заболяване. Беше преди доста години. Моя позната доведе при мен млада жена – вдовица с две малки деца. Тя работеше в гинекологичното отделение в градската болница и при един профилактичен преглед и съобщили новината – рак на матката. Това беше първият ми такъв случай, когато измерванията ми не отчетоха раково заболяване и с почуда възкликнах – моето момиче, кой ти каза, че си болна от рак? Жената се разплака с глас. Аз също. Безгласно извадена от равновесие от това съпреживяване на болката й, я отпратих, признавайки, че в такова състояние не мога да й бъда кой знае колко от полза. Доста по-късно узнах, че момичето се е подложило на допълнителни изследвания и първоначалната диагноза се оказала погрешна. Не толкова отдавна мой приятел ме помоли да консултирам негова близка. Ситуацията беше почти идентична. Отново лекарите бяха побързали да се произнесат рак на шийката на матката дни преди да се срещнем, с вълнение мислех и премислях как да се държа, ако и аз установя същото. Да споделя ли открито установеното от мен, или пак да се измъкна, както преди, препращайки я обратно при лекарите. Молех се за сили да остана неутрална и за мъдрост, за да преценя как да подходя при такъв предполагаем развой на събитията. Рак нямаше. Дори и доброкачествен тумор не беше, така че и операция не беше необходима да не говорим за химиотерапия, както бяха прогнозирали специалистите. Моето мнение беше, че се налагаше кратка амбулаторна манипулация и толкова. Приключвайки с диагностиката, абсолютно убедена в правотата си, я посъветвах да ходи, ако трябва, и при 10 специалисти. И дори 9 от тях да твърдят, че е рак, да не им вярва, докато попадне на лекар, който да потвърди моето заключение и да й назначи правилното лечение. Дни след срещата ни, жената проведе повторна консултация, вече в областната болница. Съдбата изпести деветте консултации. Още с първата се установи казаното от мен. Когато го узнах, радостта ми беше по-умерена от първия път. И аз си бях научила урока да не се ангажирам чак до такава степен, че да се сливам с пациента и проблема му. Винаги съм изпитвала огромно чувство на благодарност към всички мои пациенти, за доверието им, за тяхната смелост откритост и честност при излагането на проблема си, за това, че ми дадоха възможност, чрез собственото им страдание да се уча, да се развивам и да трупам не само лечителски, но и човешки опит. Надявам се някои от тях да прочетат тази книга и най-вече тези, на които до сега не съм имала възможност да благодаря лично. А какъв беше урокът, който извлякох от последния случай, за който току-що ви разказах – в дните преди срещата си с тази жена, внезапно у мен, изникна въпросът как бих поступила аз, какво бих предприела, какво бих оставила на заден план и на какво бих дала приоритет, ако ми съобщят такава вест болна си от рак. Остават ти броени дни живот, Господи, просветна ми внезапно. Та нашите дни са преброени. Просто все още не сме развити до степен да знаем деня и часа на заминаването си от този свят. До този момент. Не бях се замисляла чак толкова по този въпрос. Поне не и от този ъгъл. Преживяла съм две тежки операции на бедрените кости на двата си крака, когато бях на 15 години. Години по-късно случайно разбрах, че са били доброкачествени тумори. Вярно е, че веднага след операциите прекарах доста време в онкологичното отделение, подложена на лъчева терапия. Но тогава бях почти дете. На кого да му мине, през ума какво означава да си в това отделение на смъртта? дори и фактът, че през ден изнасяха труп от някоя от стаите, тогава не ме травмира емоционално, навеждайки ме на мисълта, че и аз съм болна от рак. Години по-късно, вече бях родила второто си дете, отново започна да ме боли десният крак. Когато се обърнах към специалист, мнението му беше рак на коста. Само човек, който е бил изправен поне веднъж в живота си пред такова изпитание, е способен да разбере друг в такава ситуация. А дали душата ми, знаейки бъдещето, е имала нужда от такъв опит? За да съм способна в пълна степен да разбирам бъдещите си пациенти, допускам го като възможност. Защото тревогата се оказа фалшива, такова беше категоричното заключение на специалистите в София. Тогава не се замислих върху въпросите, които споделих с вас по-горе. Сега обаче нещата стоят по друг начин, по-точно аз вече гледам на живота под друг ъгъл. Нашите дни са преброени продължавам да размишлявам как бихме живели, ако поне от време на време си спомняме за това. Бихме ли наранявали по какъвто и да е начин близкия на сърцето си човек? Бихме ли прахосвали времето си, парите си, енергията си за незначителни и лишени от стойност, вещи и занимания? Какво не бихме сторили за нищо на света, за което вече от отвъдното да се корим и горчиво да съжаляваме? Можете да допълните този въпросник сами. Мисля, че ще се получи доста дълъг списък. Ако всички ние се потрудим да си го съставим и частичко да го препрочитаме, а после и да размишляваме над него, в каква посока би се изменил ограниченият ни във времето Земен живот? Отговорите оставям на вас. Аз също продължавам да ги търся за себе си. Смъртта на всеки от нас настъпва тогава, когато душата окончателно оттегли енергията си от физическото и етерното тяло. Този процес завършва окончателно в рамките на три дни. След това започва постепенното изтляване на сребърната нишка, свързваща ги с останалите фини тела. За този процес са необходими приблизително 40 дни. Както и разграждането на тленните останки посредством сложни биохимични процеси. Съставните елементи, от които тези тела са били изградени, постепенно се връщат в общия резервуар на планетата, за да послужат като градивен материал за телата на други души, влизащи в проявление може да се случи при запознанството с някого от първия миг, да изпитаме симпатия към него и прибързано да заключим, че вероятно сме били близки в минал живот. Възможно е обаче причината за взаимното ни привличане да е по-тривиална. В телата на новия ни познат да присъства материя от напуснато от нас тяло в някой от предишните ни животи. Начинът ни на живот одухотворява материята, от която са изградени телата ни на едно по-високо – но понякога за жалост и по-низко, деградиращо ниво. И това е една от многото причини, поради които души, изостанали в развитието си, и не са умели да се освободят от свои негативни аспекти или да ги трансформират, все пак успяват да намерят подходящ материал за тела, в които да се въплатят отново на Земята. Време е вече все повече хора да бъдат осведомени за този постоянен обмен на материя, и да осъзнаят своята отговорност напред във времето и в този аспект. Ние не изчезваме безвъзвратно след напускането на физическото измерение. Времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние Него обръщаме. Познахте на коя високо развита душа са тези слова, нали? Апостолът е знаел от това, което ние с вас в сегашния си живот учим или просто си припомняме. Времето е в нас и ние сме във времето.